Кони Мейсън, Вкусът на рая, пролог, Лондон, април 1831. Моля те, Крис, не спирай, молеше се жената, гърчеща се под капитан Кристиан Ратклиф. В никакъв случай, изпъшка той, стиснал зъби, докато навлизаше с яростни тласъци, отдръпваше се и навлизаше отново и отново в мократа топлина на леди Аманда Дартмур. Ако Крис имаше нещо като любовница, това щеше да бъде именно Аманда, омъжена за благородник и скучаеща с възрастния си съпруг. Скоро двамата започнаха да се мятат сред омачканите чершафи, търсейки върховното удовлетворение. Той се отпусна като безкостна купчина, дишайки накъсано и мъчително. Трябва ли толкова скоро да напускаш Лондон, Крис? Запита Аманда, останала без дъх. Рядко някой мъж се грижи за удоволствието на жената както за своето. Вярвай ми, когато ти кажа, че съм била с много мъже, за да знам, че повечето са егоистични любовници. Съжалявам, Аманда, каза Крис, докато се изправяше. Напускам Англия след няколко дни, може би завинаги. Сегашното ми посещение ще бъде кратко. Но ако се върна, ти ще си една от първите, които ще ме видят. Аманда се вкопчи в него. Дартмур е стар и немощен. Няма да живее още дълго. Надявах се ние тебе. Ако нямах съпруг, щеше ли да се ожениш за мене? Крис се освободи от търсещите и ръце и стана от леглото. Ти си омъжена, така че отговорът е спорен. Крис планираше да отплава за Ямайка след една седмица. Осъзнавайки, че скоро няма да има друга жена, беше взела Аманда два пъти тази нощ, докато съпругът изпеше непробудно в друга стая, но сега беше време да си тръгва и да се сбогува с брат си. Не беше излъгала Аманда, когато беше казал, че може никога да не се върне в Англия. Нямаше да бъде лесно да убеди брат си, че това е добър ход. Изпънал напред крака, напрегнал мощното си тяло въпреки привидното спокойствие, Кристиан седеше на стола в удобния кабинет на брат си, посрещайки ясно забележимия му гняв. Джастин, граф Стандиш, погледна намръщено към него над допрените върхове на пръстите си. Проклятие, Крис, какво искаш да кажеш, че заминаваш, за да станеш плантатор в Западна Индия? Не е ли време да престанеш с авантюрите и да се върнеш у дома, където ти е мястото? Трябва да си потърсиш съпруга и да напълниш една детска стая. Приключенията ми спечелиха чудесни средства за живот. Безстрашния изцяло моя собственост. Търговските ми начинания ме направиха богат човек. Наследството от баба ме направи още по-богат. Когато заминах от Англия преди 7 години, не си представях, че ще имам собствен кораб или че ще забогатея. Крис винаги беше обичал приключенията и тръпката на опасностите. Предизвикателствата и рисковете, които посрещаше като мореплавател, го караха да се усеща здрав и жизнен. Борбата на ума му с стихиите го удовлетворяваше повече от всичко, което висшето общество можеше да му предложи. Но сега беше време да се обърне към нещо ново, изцяло различно и представляващо съвсем друго предизвикателство. Защо се отказваш от този живот, за да станеш плантатор на другия край на света? Изсумтя Джастин. Не е на другия край на света, поправи го Крис, а аз ще идвам в Англия от време на време, за да се съветвам с ментора си. Красивите му черти добиха замислено изражение. Не дължа нищо на Англия. Обществото не беше мило с мене, ако си спомняш. Времето заличава всички грехове. Инцидентът, който те накара да избягаш от Англия, вече е само далечен спомен. Гласът на Крис стана твърд. Не съм забравил, Джастин. Как да забравя, че убих най-добрия си приятел? Това беше нещастен случай, Крис. Онова момиче те направи на глупак. Използваше те, за да накара Дезмънд да ревнува. Правеше се, че е благосклонна към тебе, за да ядосва Дезмънд. Беше млада, ти и той също. Ти беше прекалено увлечен по нея, за да мислиш ясно. Може би, но заради нея убих най-добрия си приятел в глупав дуел, който нямаше да се състои, ако не бяхме така затънали. Дезмънд вече беше стрелял и не улучи. Нарочно. Аз стрелях много надясно, не исках да го улуча. Нямах представа, че той ще залитне и ще се озове точно на пътя на куршума в мига, когато стрелях. Точно това се опитвах да ти кажа, прекъсна го Джастин. Беше нещастен случай. Вече никой не се интересува от това. Можеш да се върнеш у дома и да заемеш мястото си в обществото. Крис зарови пръсти в гъстата си тъмна коса, борейки се да намери подходящия отговор. На мене не ми е безразлично.
Обществото вече не ме интересува. Този живот беше погубен от мене, когато мислех, че съм увлечен по една кокетна красавица и се бих на дуел с най-добрия си приятел, за да спечеля вниманието й. Никога няма да забравя ужасения и поглед, когато й казах, че съм убил Дезмонд. В този момент осъзнах, че тя си е играла с живота ни. Не ме е искала. Искала е парите на Дезмонд. Подведе ме, за да го накара да ревнува. Не мога да повярвам колко наивен съм бил тогава. Ще живея с тази вина до края на дните си. Всички правим грешки, Крис. Ти сам призна, че последните 7 години са били добри за тебе. Всичко е добре, щом свършва добре. Крис се надигна от стола и отиде към прозореца и походката на човек, свикнал от години да върви по люлеещата се корабна палуба. Как можеш да наричаш смъртта на невинен човек добър край? Нищо не се е променило, за да премахне вината ми. Аз лиших родителите на Дезмонд от наследника им. Виновен съм точно колкото и онова невярно момиче. Господ знае, че се опитвах да я прогоня от паметта си. Точно така, съгласи се Джастин. Ако си спомняш, семейството й дойде обедняло в града и се надяваше да й намери богат съпруг. Едва успяха да я представят пред обществото. След дуела и скандала, който последва, се оттеглиха в имението си в Есекс. Родителите й починаха, а след дуела тя не се е явявала в приличното общество. Тогава беше на 17 години. Сигурно вече е омъжена за някой недодялан провинциалист и живее в бедност с няколко хлапета. Падай се според мене. Крис се отвърна от прозореца. Както и да е, винаги ще нося вината заради смъртта на Дезмонд. Макар да не му беше лесно, беше направил всичко възможно да забрави момичето. Цялата тази работа оставяше лош вкус в устата му и болка дълбоко в стомаха. Крис се ядосваше всеки път, когато си припомнеше какъв доверчив младеж е бил. Момичето, което беше мислил, че обича, беше прекалено младо, за да съзнава какво прави, но достатъчно пораснало, за да дразни и да примамва. Помогни ми да разбера потребността ти да заминеш за Западна Индия, Крис. Защо е този внезапен подтик да изоставиш родната си страна завинаги? Поне като капитан на кораб ще се връщаш редовно в Англия, за да докарваш или да вземаш товари. Крис опря длани на ръба на бюрото и се наведе напред. Сините му очи блестяха решително. Спечелих на хазарт плантация за захарна тръстика в Кингстън, Ямайка. Собственикът, пират, който наскоро сам я бил спечелил, нямаше нужда от нея и я заложи. Аз спечелих натрупания залог и станах горд собственик на Сънсет Хил, доста голяма плантация с спиртоварна. Когато отидох в Сънсет Хил, разбрах, че да стана плантатор би ми харесало. Обичам тази плантация. Тя е, може да се каже, раят, който мога да имам. Имам пари, за да сменя старите машини и да поправя къщата, имам и кораба, с който да пренеса купеното до Ямайка. Честно казано, предизвикателството ми вдъхна сили и нямам търпение да се върна при златните брегове на Ямайка. От английските зими има какво да се желае. Това не ми харесва, измърмори Джастин. Ямайка е известна с честите си робски въстания. Откъде знаеш, че подобно нещо няма да се случи и в твоята плантация? Няма да се случи, защото ще освободя робите си и ще им плащам, за да продължат да работят в полетата и да правят ром. Джастин поклати глава. Освобождаването на робите може да бъде опасно. Другите собственици на плантации може да не са доволни, независимо колко чисти и благородни са намеренията ти. Има ли нещо, което да мога да направя, за да те накарам да промениш решението си? Ценя загрижеността ти, Джастин, но твърдо съм решил. Ами безстрашни. С друг капитан ли ще плава? Да, Дърк Блейн, първият ми помощник, ще командва безстрашни. Корабът ще пренаси ром и другите стоки, като например, захар, тютюн и кафе, за чужди пристанища. Безстрашни няма да стои и да бездейства в някое пристанище. Джастин въздъхна и вдигна ръце. Очевидно не мога да те разубедя. Всичко, което мога да кажа, е да ни идваш често на гости и да внимаваш. С скорошните робски въстания и всичките земетресения и урагания майка ще представи предизвикателства, които може да не си предполагал. Готов съм да приема нови предизвикателства, отвърна Крис. Тогава няма нищо друго, което да мога да кажа, само мога да ти пожелая всичко хубаво. Кога заминаваш? Горе-долу след една седмица. Корабът се зарежда с припаси. Всичко, което искам да взема с себе си, вече е купено и се складира в трюма. Джастин се надигна.
В такъв случай най-добре е да дойдеш с мене и да се сбогуваш с снаха си. Ние с Грейс те виждаме доста рядко. Може би ще върнеш към края на есента, за да ми помогнеш да посрещна детето си на белия свят. Ще означава много за Грейс, ако дойдеш на кръщенето. Крис тупна Джастин по гърба. Дете. Поздравления, старо момче. Мисията ми в живота ще бъде да се върна за благословеното събитие. Двамата заедно излязоха от кабинета. Докато Джастин се безпокоеше за бъдещето на брат си, Крис мислеше за новото, вълнуващо приключение, предизвикателство, което очакваше с нетърпение. Едно. Лондон, една седмица по-късно. Дойдох да си взема парите, Колдуел. Не мога да чакам, докато финансовото ти положение се подобри, възрази възпълният, набит мъж с уредяваща коса. Резервирал към каюта за Ямайка на борда на Утринна звезда. Заминавам след 5 дни. Много време бях далече от плантацията си и не мога повече да отлагам заминаването. Ако не изплатиш дълга си сега, ще повикам стражата и ще те отведат в затвора за длъжници. Сигурен съм, че не съм единственият в града, който държи твои полици. Рейфърд Виконт Колдуел усети внезапен импулс да зашлеви сър Оскар Ригби и да го изгони. Но колкото и да го ненавиждаше, трябваше да залепи любезна усмивка на лицето си и да се опита да го успокои. Е, хайде, сър Оскар, няма нужда от заплахи. Ще си получите парите. Кога? Веднага щом успея да оправя финансите си. Това никога няма да се случи, Колдуел. Всички знаят, че джобовете ви са празни. Сумата, която ми дължите, не е никак малка. Мога да използвам парите, за да купя още роби. Спорът продължи с неотслабваща сила. Разменяха се заплахи. Гласовете се издигаха до диво кресчендо, докато тримата слуги, чиито услуги Колдуел едва можеше да заплаща, не изчезнаха в ниските етажи на занемарената градска къща. Софи Карлайл слезе по стълбата на къщата, която завареният и брат беше наел, привлечена към кабинета от звука на сърдити гласове. Много добре знаеше за какво е спорът. Не минаваше и ден, без някой да се появи пред вратата им и да иска изплащане на някой от комарджийските дългове на Рей или на фините дрехи, които си купуваше. Тя замръзна на долната площадка, когато вратата на кабинета се отвори рязко и един нисък, набит мъж с неподдаващи се на описване черти и за червено лице изскочи оттам. Видя я и рязко спря. «Коя сте вие, скъпа?» запита мъжът. На Софи не й хареса фамилиарният му тон и тя се накани да му го каже, когато Рейфърд се появи зад гърба на дръзкия непознат. «Сър Оскар, това е природената ми сестра, госпожица Софи Карлайл. Софи, запознай се с сър Оскар Ригби. Мой делови познат». Ригби посегна към ръката и я поднесе към устните си за мокра целувка. Потискайки една тръпка, Софи издърпа ръката си. «Вашата сестра, а?» изрече Ригби, изпращайки на Колдуел многозначителен поглед. «Може би бях малко прибързан с исканията си. Да се върнем ли в кабинета ви, за да продължим разговора? Сигурен съм, че можем да стигнем до споразумение, което да е удобно и за двама ни». Софи отстъпи, не искаше да се занимава с делата на Рей. Ако той не беше проиграл зестрата и заедно с скромните имущества на съпругата си, сега нямаше да бъдат в такова ужасно положение. Тя се беше надявала, че щом Рей се ожени за Клеър, ще се откаже от капризите си и ще се успокои, но това не стана. Искаше и се да се върне в провинциалното имение, където можеше да помага на хората от селцето. Планът на Рей да я доведе в Лондон, за да й намери богат съпруг, беше обречен на провал от самото начало. Бяха в града вече от един месец, но никой не ги канеше и Рей не беше намерил кой да помогне за представенето и Уалмак или на някое светско събитие. «Сър Оскар», изрече тя, кимвайки рязко, «ще ви оставя да говорите с Рейфърд. Трябва да отида в кухнята, готвачката иска да ме види». Ригби загледа как Софи се отдалечава и погледът му се задържа на съблазнителното полюляване на ханши. Остана да гледа подир нея, докато тя не се скри, преди да влезе отново в кабинета. Колдуел го последва и затвори вратата. «Сестра ви е ослепителна», каза Ригби. «Защо не се е омъжила?» Потупа брадичката си, потънал в мисли. «А, Софи Карлайл, да, сега си спомням. Имаше един скандал около името й. Тя избяга опозорена от града преди известно време. Подочух клюки за нея в един от игралните домове малко след като вие и тя се върнахте в града, но не обърнах особено внимание». Колдуел отмина думите на Ригби. «Беше малък инцидент, който се случи преди доста време. Оставете Софи.
Споменахте за споразумение. Нямам търпение да чуя подробностите. Първо ми кажете дали имате на ръка 500 лири, които ми дължите. Не, но ако ми дадете още малко време. Никакво време. Вече ви казах. Скоро напускам Лондон. Но има друг начин да ми върнете дълга, без да ви струва и едно пени. Лицето на Колдуел пламна. Само ми кажете какво искате и е ваше. Риби се залюля напред-назад на пети, вълнението се съчетаваше с предусещането, което се виждаше в самодоволната му усмивка. Сключвайки ръце зад гърба си, той се наду като пълн. След няколко напрегнати мига избъбри. Искам се страви. Дайте ми я за една нощ и ще унищожа полиците ви. Ако откажете, ще отида право при магистрата и ще ви пратя в затвора за длъжници. Колдуел го зяпна. Искате Софи? Да. Искам я за една нощ в леглото си. Тя е много по-красива от рубините, които имам в плантацията, и проститутките, които посещавам в Лондон. Колдуел се заразхожда. Доведох я в Лондон, за да й намеря съпруг. Дайте ми време да уредя подходящ брак и ще имате 500 лири. Риби поклати отрицателно глава. Не ми върши работа. Сестра ви недокосната ли е? Имам основание да смятам, че... Очите на Риби се замъглиха. Какво щастие за мене. Е, уговорихме ли се, Колдуел? Колдуел се поколеба. Може дори да предложа малка екстра, ако ми хареса, добави Риби. Софи никога няма да се съгласи. Напоследък е много упорита и капризна. Почти нямам контрол над нея. Риби вдигна рамене. Разбира се, от вас зависи дали ще я принудите да ви се подчини. Бихте могли да й напомните, че съпругата ви няма да има съпруг, ако отидете в затвора за длъжници. Колдуел трепна. Не го беше грижа за Клеър. Беше я оставил в провинцията, за да не пречи на работите му в града. Нямаше друг начин. Софи трябваше да преглътне гордостта си и да се изправи пред неизбежното. Беше стара мома. Никой мъж нямаше да й даде друго освен неприлично предложение, осъзна той сега. Да продаде благосклонността на Софи беше единственото разрешение на финансовите му проблеми. След като Риби прекараше една нощ с нея, Колдуел смяташе да я предлага и на друга мъже. Може би някой щеше да я вземе за любовница. Тя вероятно нямаше да страда, ако станеше играчка на някой богат мъж. Щеше да живее стилно, да има прислуга, бижута, които по-късно би могла да продаде, и щеше да живее в разкош. Не беше лош живот и Колдуел щеше да се погрижи да получава своя дял. Всичко, което трябваше да направи, беше да я убеди. Софи ще направи каквото и кажа, увери той Риби. Така си и мислех, че ще кажете. Ще отида при нея утре вечер. Направете така, че да знае какво искам от нея. Елате след 10 часа. Тя обикновено си ляга тогава. Ще пусна слугите в почивка и ще изляза, когато дойдете. Но ще си искам полиците, преди да влезете в стаята й. След като се споразумяха, Риби си тръгна, наперен като петел. Колдуел остана в кабинета си, планирайки гибелта на Софи. Софи изплува от кухнята, когато чу предната врата да се затваря. Макар да нямаше представа какво иска досадният сър Оскар от Рейфърд, веднага усети, че става дума за пари. Този човек я караше да настръхва. Тя се запъти към кабинета с намерението да поговори с брат си да си заминат от Лондон. Какво искаше този човек? Запита Софи, влизайки в кабинета. Ще направиш добре, ако се държиш настрана от такива хора. Колдуел я изгледа намръщено. Дори не го познаваш. Така и не искам да го познавам. Има едно нещо, за което бих искала да поговорим. И аз имам нещо, което искам да обсъдя с тебе, така че ти кажи първо, а после аз. Софи не изпитваше нищо друго, освен отвращение към заварения си брат. Майката на Рей беше първата съпруга на баща й. Тя му беше довела сина си от предишен брак. Рейфърд беше наследил титлата виконт в ранна възраст. След смъртта на майката на Рей, бащата на Софи се беше оженил за нейната майка. Софи беше единственото им дете. За съжаление баща й толкова се беше привързал към сина на първата си съпруга, че го беше определил за настойник на Софи. Рей беше непоправим комарджия и нехаен към семейството си, а и баща й не беше по-добър. И Рей, и баща й поставяха своите нужди над тези на семейството, оставяйки жените, зависещи от тях, в бедствено положение. Софи едва понасяше Рей и знаеше, че чувствата им са взаимни. Време е да се върнем у дома, каза тя. Не можем да спечелим нищо,
Като стоим в Лондон, само трупаме още дългове. И двамата знаем, че опитите да ми намериш съпруг са обречени на неуспех. Защо се съгласи да дойдеш в Лондон, щом мислиш, че е било безполезно? Тя отвърна поглед. Имаше няколко причини, но само една, която беше склонна да признае. Исках да ти докажа веднъж завинаги, че не можеш да ме контролираш. Помолих те да престанеш да ме караш да търся богат съпруг, който да напълни празните ти джобове. Да оставим тези глупости зад гърба си и да се върнем у дома. Трябва да осигуриш наследник на имението си. За какво ми е наследник на фалирало имущество? Изръмжа Колдуел. Ти можеш да ни спасиш, ако се замислиш повечко. Ще трябва сам да се оправяш, Рей. Защо да се мъча заради тебе, когато ти си причината семейството ни да падне толкова ниско? Чувство за вина обзе Софи. Беше пропиляла много години в опити да забрави събитието, което я беше накарало да избяга от Лондон. Но това, което никога нямаше да забрави, беше мъжът, в когото се беше влюбила, когато беше на 17 години. Семейството ни щеше да е добре сега, ако не беше проиграл всичко с изключение на къщата и земята. Вече е време да се махнем от Лондон, Рей. Имението все още носи рента и пари от реколтата. Можеш да го вдигнеш на крака, ако положиш усилия. Не съм фермер и никога няма да бъда, възрази Колдуел. Не, Софи, ти си единствената, която може да ме спаси от затвора за длъжници. Аз, как си го представяш? Загубих повече, отколкото смятах. Кредиторите ми ме преследват. По-специално един от тях иска веднага да му се издължа. Заплаши да ме прати в затвора за длъжници, ако не. Ти си безотговорен глупак, Рей, изфуча Софи. Затворът за длъжници е прекалено добро място за тебе. Макар да не съм виждала Клеър, я съжалявам. Получих едно предложение за тебе, което би могло да помогне да оправим финансовите си затруднения. Софи се втренчи в него, не вярваше на нито една негова дума. Какво е това предложение и от кого? Изслушай ме, преди да откажеш. Сътрудничеството ти може да спаси семейството ни. Никога не си се грижил за друг освен за себе си, нападна го Софи. Ожених се за тази крава Клеър, нали? Мислиш ли, че щях да й предложа брак, ако нямах нужда от парите й? Пари, които успя да прахосаш за доста кратко време. Колдуел прочисти гърлото си. Сър Оскар. Не ми казвай, че тази крастава жаба ми предлага брак. Изфуча Софи. Отговорът е не, не и не. Сър Оскар каза, че ще унищожи полиците ми в замяна на една нощ в леглото ти, продължи Колдуел, без да обръща внимание на възраженията й. Лапнал е по тебе. Как смееш? Трябваше да го извикаш на дуел заради тази обида или най-малкото да му покажеш вратата. Устата на Колдуел се изпъна в тънка линия, очите му станаха като две късчета лед. Винаги си предизвиквала неприятности. Вече не си ухажвана дебютантка. Стара мама си и дори да не беше, си опетнена от скандал. Няма да го направя, Рейфърд. Нямам нужда от издръжката ти. Получила съм много добро образование. Мога да се издържам като гувернантка, ако стане нужда. Ами Клеър, ще я оставиш ли без издръжка? Имението е фалирало. Няма да го направя, Рей, дори и за Клеър. Тя си има родители, докато аз нямам никого. Няма да проституирам заради тебе или заради когото и да било други го. Ще пусна утре обява в Таймс и ще предложа услугите си като гувернантка. Извръщайки се рязко, тя се стрелна по край Колдуел и излезе от стаята. Софи прекара останалата част от деня в избягване на заварения си брат и когато той се присъедини към нея на вечеря, не повдигна въпроса за сър Оскар, за голямо нейно облегчение. Тя се оттегли веднага след като се нахрани и не видя Рейфърд чак до вечерята на следващия ден. Дадох на слугите свободна вечер, каза той, когато Софи приключи сяденето и се извини. Тя го изгледа втренчено. Не беше характерно за Рейфърд да бъде толкова великодушен и тя едва му повярва. Искали ли са го? Камериерката помоли за разрешение да прекара нощта при майка си, затова реших да дам и на Джиевс една свободна вечер. Готвачката, разбира се, винаги си отива у дома, след като вечерята бъде приготвена и поднесена. В такъв случай лека нощ, отвърна тя. Изпря пред вратата. Впрочем, моята обява трябва да излезе утре в Таймс. Тъй като Рейфърд не реагира на новината така, както беше очаквала, Софи вдигна рамене и го остави да седи на масата.
Отиде направо в стаята си, където започна да върши различни дребни работи, докато очите й не започнаха да се затварят. Тогава тя се съблече, изми лицето и зъбите си и надяна една ленена нощница, която беше станала прозрачна от безбройните пренета. Последното, което направи, преди да се покатери на леглото, беше да стъкне огън с последните въглища в сандъчето. Намествайки се под юргана, за да си намери удобна поза, тя се запита дали ще има отговор на обявата й. Ясно осъзнавайки, че ще са необходими 1-2 дни, за да дойде отговор по пощата, тя заспа с надеждата, че ще може да постигне пълна независимост от Рейфърд. Отвратителното му предложение да проституира заради него беше последната капка в чашата на търпението й. Отвращението й към него най-накрая беше стигнало до критичната си точка. Докато сънят я завладяваше, тя нямаше представа, че Ригби е пристигнал и е приветстван сърдечно от Колдуел. «Чака ли ме?» Запита нетърпеливо сър Оскар. «Не съвсем», измърмори Колдуел. «Сигурно спи. Ще ви оставя да я укротявате. Отказа да ми сътрудничи, но не виждам това да е някаква пречка. Винаги си е била упорито момиче. Човек с вашия опит би трябвало да успее да се справи с една малка нерешителна жена». Ригби, издокаран като денди и миришещ силно на парфюм, изглеждаше поласкан от комплимента на Колдуел. Издувайки гърди, той изрече. «Покажете ми стаята й, за да се заема с нещата. Ей сега! Слугите ги няма и аз също ще изляза. Но най-напред ми дайте полиците. Да не ме мислите за глупак. Ще си ги получите утре, след като прекарам нощта с очарователната ви сестра. Ако мислите да ме измамите, ще се вдигне адски шум. Аз съм злопаметен и помня дълго. Никакви хитрости, обещавам», каза Колдуел. «Стаята на София горе, първата врата вдясно. Пожелавам ви приятна нощ. Не смятам да се връщам по-рано от утре сутрин, когато ще можете да ми дадете полиците». След като Колдуел побърза да излезе, Ригби се заискачва по стълбата, наслаждавайки се на перспективата да прекара една нощ с Софи. Беше посетил 1-2 проститутки тук в Лондон, но те бяха истински вещици в сравнение с госпожица Софи Карлайл. Ако се окажеше девица, щеше да сметне сделката с Колдуел като добра цена за изгубените пари. Не че беше бедняк. Беше направил цяло състояние от търговия с роби в Ямайка. Софи се размърда на сън. Не съвсем будна, тя лежеше неподвижно, вслушвайки се, за да разбере какво я е събудило. Когато чу стъпките в коридора, помисли, че Рейфърд отива да си легне, и се обърна, сгушвайки се в топлото пухено легло. Тогава чу вратата да се отваря и резето да се спуска на мястото си. Надигна се, присвивайки очи в тъмнината, разсейваш само от смътната светлина на догарящата в огнището жрава. «Рейфърд, ти ли си?» Никакъв отговор. Стъпките се приближиха към леглото й. «Рейфърд, какво правиш тук?» Софи усети пристъп на паника, когато един мъж изплува от сенките и мина пред огнището. Късото му, набито тяло се очерта на светлината на жравата. Веднага разбра, че не е Рейфърд, защото набитата фигура решително не можеше да принадлежи на високия й, слаб заварен брат. Когато най-накрая разбра кой е влязъл в стаята й, отвори уста и нададе пронизителен писък. «Сами сме в къщата, няма кой да ви чуе, скъпа», каза Ригби, запалвайки свещта, която стоеше на нощната й масичка. Зашеметена, Софи го загледа втренчено. Устата му беше отпусната, очите блеснали от страст. «Махайте се! О, не, много скъпо плащам за вас и няма да ми откажете. Ако говорите за безбожната си сделка с заварения ми брат, това не ме засяга. Рейфърд може да изгние в затвора, все ми е едно. Сега излезте, преди да съм повикала стражата». Ригби посегна към юргана и го издърпа. «Никъде няма да ходя, скъпа. Свалете тази нощница, за да видя за какво плащам». За момент мозъкът на Софи беше изключил, но сега тя мислеше ясно и умът и търсеше начин да избяга от нечестивите намерения на сър Оскар. Беше сама в къщата, нямаше на кого други го да разчита освен на себе си. Ригби сграбчи ръба на нощницата й. «Чакайте!» извика Софи. «Няма да ви е лесно, ако се опитате да ме изнасилите. Няма ли да бъде по-приятно, ако дойда при вас доброволно?» Ригби я зяпна. «Ще го направите ли? За нищо на света. Разбира се». И тя се насили да се усмихне. «В края на краищата, моето съгласие би помогнало на семейството ми». Едва не се задави от тези думи, защото знаеше, че Рейфърд никак не го е грижа за нея.
Много съм привързана към заварения си брат. Изненадан съм, отвърна Ригби. Колдуел ме накара да повярвам, че ще имате възражения. Той хвърли жакета и вратовръзката и щеше да свали панталоните и ботушите си, ако Софи не беше вдигнала ръка, за да го спре. Чакайте. Позволете да ви помогна. Изпробвайки уменията си да съблазнява, макар да не знаеше особено много за съблазента, тя скочи от леглото, позволявайки на глезена си и на част от прасеца да се покажат изпод нощницата. Забелязвайки начина, по който Ригби се втренчи в глезените й, тя се промъкна към него и започна да разкопчава ризата му. Очите му едва не изхвъркнаха от орбитите, когато тя смъкна ризата надолу по ръцете му и ги обездвижи от двете му страни. Седнете, сър Оскар, за да ви събуя ботушите. Все още с притиснати в ръкавите ръце, той се остави тя да го поведе към един стол. Ами ризата? Запита той. Още не, измърка Софи. Ще го направим по моя начин или няма да го направим. Седнете и ми позволете да се погрижа за нуждите ви. Ригби вече се задъхваше от силно желание. Това чакане ме убива. Но все пак седна на стола, който Софи му посочи. Имаме цяла нощ, напомни му тя, мислейки какви ужасни неща иска да направи и на него, и на Рей. Тя мина зад гърба му. Той се извъртя на стола, за да я намери. Какво правите? Стойте където мога да ви виждам. Сочната уста на Софи се нацупи очарователно. Обърнете се, докато свалям нощницата. Ако гледате, няма да ви досъблека. Очите му се замъглиха. Нямах представа, че обичате да играете секси игрички. Колдуел не ми е споменавал за необичайната ви натура. Рейфърд не знае всичко, отвърна Софи, извръщайки очи нагоре. Обърнете се, сър Оскар. Ригби толкова се беше възбудил, че буквално подскачаше на стола. Макар да не му се искаше, направи това, за което го беше помолила Софи. Не ме карайте да чакам много. Твърд съм като камък и готов да избухна. В мига, когато той се обърна с гръб към Софи, тя дръпна дългото въже от драпираните завеси и го омота около набитата му фигура, уви го два пъти и го завърза на възел зад гърба на стола. Какво е това? Разяри се той. Не ми харесват тези игри. И на мене, сър Оскар. Не мога да повярвам, че сте се осмелил да си помислите, че ще се съглася с плана, който сте измътили заедно с Рейфърд. Не съм запродан, господине. Можете да кажете това на Рей, когато се върне у дома и ви освободи. Тя се извърна, за да намери дрехите си. Не смяташе да бъде тук, когато Рейфърд се върне. Облече се бързо зад паравана, не сложи нито корсет, нито обичайните няколко фусти, защото бързаше да излезе. Ригби се бореше с въжето и ругаеше на висок глас. Тя трябваше да му запуши устата, но реши да не обръща внимание на мръсните му думи. Издърпа куфъра изпод леглото си и натъпка вътре само най-необходимото, изоставяйки повечето си дрехи, защото не можеше да носи много неща. Съмняваше се, че Рей е оставил достатъчно пари в касата на бюрото си, за да може с тях да се върне у дома, но знаеше къде може да намери онова, което и трябваше. Обърна се, за да погледне към сър Оскар, питайки се колко трудно ще й бъде да вземе кесията му. Трудно или не, трябваше да го направи. Какво правите? Запита той, когато тя се приближи към него. Трябват ми пари, изрече тя без заобикалки. В кой джоб държите кесията? В мига, когато той се наведе напред, тя разбра, че е подценила силата му и способността си да връзва възли. Въжето поддаде и той се освободи. Софи не го дочака да издърпа ризата си нагоре, за да освободи ръцете и да грабне жакета си. Обърна се и побягна, оставяйки куфъра, наметката и всякакви мисли за пари, бързайки да избяга от бесения мъж. Отвори вратата и хукна надолу по стълбите. Ригби беше по петите й. Скочи към нея, хвана ръкава на роклята й, но той се съдра в ръката му. Хванахте, кучко. Изграчи той. Няма да ми избягаш. Ще доведа стражата. Нощта е студена, няма да отидеш далече. Ще те обвиня в обир и нападение. Софи се помоли за чудо. То дойде, когато ръкава ти се скъса и я освободи. Ригби загуби равновесие и се срина през глава по стъпалата. Софи се спусна по дире му. Посягайки към вазата, която стоеше на масичката в коридора, тя я стовари по главата му, когато той се надигна. Не изчака да види дали го е накарала да изпадне в безсъзнание, отвори вратата и хукна навън в тъмната нощ. Но сър Оскар явно имаше здрава глава, защото го чу да се размърдва зад гърба й. Софи побягна колкото можа по-бързо и по-надалече.
чудалечни стъпки, които трополяха след нея. Сър Оскар, навярно беше той. Гърдите й боляха, краката й бяха готови да се огънат под нея, но тя отказваше да се поддаде на слабостта. Цял живот й бяха заповядвали. Казваха и на кого да позволява да я ухажва, към кого да бъде благосклонна, макар да купнееше за друг. Сега щеше сама да се грижи за себе си. Чуваше гласове зад гърба си. Очевидно сър Оскар беше намерил стражата. Ако не намереше в скоро време къде да се скрие, щяха да я пъхнат в Нюгейт и да изхвърлят ключа. Вдишвайки студения въздух, тя спря, за да отдъхне за миг. Беше тичала дълго и нямаше представа къде се намира. Острият мирис на сол и гнила риба я удари в носа. Тя затрепери, пожелавайки си да беше имала време да грабне поне наметката си, преди да избяга. Докато тичаше, не й беше студено, но сега осъзнаваше как хапе нощният въздух, пълен с мокър ситен снежец. Англия преживяваше изключително студена пролет тази година. Оглеждайки се наоколо, тя се видя на една тясна уличка, цялата в складове и кръчми. Светлинките, блещукащи в края на уличката, я примамиха и тя тръгна към тях. Затича се и осъзна, че се намира на Кея Саутуърк. Светлините идваха от кръчмите, струпани край пристанището. Тя се поколеба, хвърляйки поглед зад себе си, докато се опитваше да си поеме дъх. Отчаяна, се гмурна в една пресечка. След няколко минути сър Оскар и стражата минаха покрай нея, но тя знаеше, че не след дълго ще открият следите и ще я намерят. Излизайки предпазливо от пресечката, Софи не видя нищо друго освен кръчми и складове от двете страни на уличката. Тогава чу гласа на сър Оскар, суров и дращещ в адския мрак. Притиснахме я. Обръщайки се, тя се метна в близката кръчма. Разговорите спряха в мига, когато Софи влезе в шумната, опушена зала, миришеща на прокиснал джин и немити тела. Кръчмарката спря устрема и към задната врата. Ей, ти, какво правиш? Не ти е мястото тука. Трябва ми помощ. Преследват ме. Моля ви, ще ме скриете ли? Меднокосата кръчмарка погледна към кухнята. Господин Тейт не иска неприятности с стражата. Ще те предаде, преди да си мигнала. Какво си направила? Нищо. Нищо не съм направила. Моля ви, помогнете ми. Трябва да избягам. Кръчмарката я огледа за един-два мига. Къде? Колкото може по-далече от Лондон. Кръчмарката се наведе към нея. Не можеш да се скриеш тук. Господин Тейт ще се върне скоро от кухнята. Ако те види, Господ знае какво ще направи. Виждала съм го да продава невинни момичета на публичните домове. Но като те гледам, че си май дама, изпаднала в беда, ще ти кажа нещичко, което може да ти помогне. Софи хвърли поглед вратата. Отчаяна съм. Каквото и да направите, ще ви бъда благодарна. Повечето от клиентите тука са моряци. Корабите им са пристанали на Кея Саутуърк. Може би ще можеш да уговориш някого да те вземе на кораба, като отплава с полунощния отлив, ако не те е много грижа къде ще отидеш. Да напусне Англия? Това не беше точно каквото имаше предвид Софи. Пък и нямаше пукната пара. Ами ако се скрие на някой от корабите и излезе, когато опасността отмине, струваше си да опита. Тя все още обмисляше, когато шумът пред вратата привлече вниманието й. О, господи, тук са! Ела, каза кръчмарката, хващайки я за ръката, и я промуши през една врата. От тук се излиза в пресечката. Късмет. Софи не изгуби нито миг, когато изхвръкна през задната врата и се озова в тъмната пресечка. Излезе оттам и хукна по улицата към Кея. Усети прилив на облегчение, когато видя три кораба, закотвени на пристена. Само един обаче беше оставил дъската за слизане опряна на брега. Ето я. Чу тя вика на Ригби. Изтича към кораба, който беше оставил дъската си опряна на брега. Спря пред нея и погледна нагоре, после се сниши в сенките, когато видя нощния вахтен да минава по палубата. Изчака, не знаейки какво да предприеме, но после видя как вахтеният се насочва към кърмата на кораба и наднича над перилата. Поемайки си дъх, за да се успокои, Софи се изкачи тичешком по дъската и клекна зад една мачта. Замръзна, когато чу сър Оскар да вика вахтения. Хей, стража! Мъжът се наведе през перилата. Какво искате? Някаква жена да се е качвала на борда преди малко. Жена ли? Не, господине, никой не се е качвал. Не би могла да мине край мене, дори да се опита. Не видя ли на къде отиде? Проследихме я до тук.
Не, господине, не съм виждал никого, тук съм цяла нощ. Риби изригна сочна ругътня. Да се махаме. Не може да е стигнала далече. София едва не припадна от облегчение, когато чу отдалечаващите се стъпки. Това все още не решаваше обаче въпроса й. Доста по-голям проблем се изправи внезапно пред нея, когато моряците започнаха да се връщат на кораба по двама и по трима. Когато започнаха да поздравяват вахтения с приятелски подвиквания, Софи осъзна, че екипажът се връща от почивка на сушата. Обезумяла, тя се обърна, търсейки къде да се скрие, докато брегът не остане чист. Забеляза един отворен капак и стълба, водеща надолу. Без колебание се спусна по стълбата и се гмурна в една каюта, чиято врата беше оставена открехната. Запъхтяна се облегна на вратата, чувствайки се в безопасност, поне за момента. Едва има време да си поеме дъх, когато чу стъпки пред вратата. Отстъпи, търсейки къде да се скрие. Забеляза един моряшки съндък, но реши, че е твърде малък за нея. Обезумяла, се пъхна под огромното легло точно когато вратата се отвори и се търкулна, докато не се озова плътно долепена до стената. Една лампа светна. Софи не виждаше нищо от обитателя на каютата, само чифт мускулести крака, обути в скъпи ботуши. Беше мокра и премръзнала до кости, зъбите й започнаха да тракат така силно, че трябваше на сила да ги стисне. Увивайки ръце около себе си, за да се стопли, тя загледа как обитателят на каютата се навежда над един мангал и го пълни с въглища. Потрепери, очаквайки топлината да стигне и до нея. Отправи безмълвна благодарствена молитва, когато почувства топлината да се просмуква в премръзналите й кости. След малко и стана толкова уютно под леглото, че клепачите й се затвориха въпреки усилията й да остане будна. 2. Софи се събуди от мътна дневна светлина и леко люлеене. Понечи да стане и удари главата си в нещо твърдо, което се намираше само на няколко инча над нея. Изскимтя, но веднага затисна с ръка устата си, когато си спомни къде се намира и защо е тук. Когато не усети никакво движение в каютата, се търкулна така, че да надникне изпод леглото, без да я види някой. Каютата изглеждаше празна. Колко време беше спала? Достатъчно, за да огладнее, реши тя, когато стомахът ѝ изкорка в отговор на въпроса. Обитателят на каютата беше ли спал тук с нощи, без тя да е разбрала? Софи изскочи изпод леглото и започна да изследва околността на дневна светлина. Тъй като каютата беше доста голяма, тя предположи, че принадлежи на капитана. Знаеше, че трябва да си тръгне от тук, преди той да се е върнал. С малко късмет можеше да слезе от кораба, без да я видят. Но надеждите й бяха попарени, когато погледна през илюминатора и видя само вода, вода, вода и пак вода. Неприятното осъзнаване на положението полека започна да се просмуква в съзнанието й. Корабът беше вдигнал котва и беше потеглил, докато тя е спала. В каква посока отиваше? Китай? Индия? Америка? Не. Тя искаше да се прибере у дома. Трябваше да намери веднага капитана и да го накара да обърне кораба. Чу гласове пред вратата. Тъй като още не беше готова да се изправи пред когото и да било, тя се пъхна под леглото с намерението да остане там, докато не намери думи, с които да се обърне към човека, който държеше съдбата и в свои ръце. Но ако изчакаше прекалено много, се страхуваше, че ще се озове на път за място, което нямаше никакво намерение да посещава. Вратата се отвори, пропускайки мъж, който Софи сметна, че трябва да е капитанът. Той вървя насам натам из каютата в продължение на няколко минути, преди да спре пред бюрото. Ръката му докосна една чаша. Течността в нея се разплиска, когато чашата падна на пода, търкулна се под леглото и чудно, не се счупи. Софи затаи дъх, молейки се дано капитанът да не реши да спасява чашата. Тя чу стъпките му да се приближават. Стисна очи и се замоли още по-горещо, но без резултат. Долови остро поемане на дъх, последвано от ругътня. Отвори очи и срещна смаяния поглед на Кристиан Радклиф, мъжа, когато много добре си спомняше, който имаше основателна причина да я ненавижда. Какво, по дяволите? Коя си ти и какво правиш на кораба ми? Изрева той. Излизай оттам. Очевидно още не я беше познал. Тя се дръпна колкото можа по-назад, но ръцете му бяха дълги. Не му беше особено трудно да я хване и да я издърпа не особено внимателно изпод леглото, а след това да я накара да се изправи. Тя чу рязък звук и осъзна, че единственият останал ръкав на роклята й е отпрян.
Софи се втренчи в бесеното изражение на лицето на Крис и едва не припадна, когато миналото се втурна в паметта й. Никога нямаше да забрави лицето му. Знаеше, че Кристиан Радклиф е тръгнал да плава по море след дуела, но почти не беше чувала нищо повече за него. Ти? Изръмжа Крис. Какво правиш ти на борда на моя кораб? Мислех, че съм се отървал от тебе преди години, Софи Карлайл. Тя преглътна страха, който се беше събрал в гърлото й и се опита да се държи безочливо. Привет, Крис. Той присви очи. Същите омагьосващи сини очи, които тя така добре помнеше. Зададох ти въпрос. Какво правиш на борда на моя кораб? Не знаех, че е твоят кораб. А какво правя тук? Трябваше да избягам от стражата и видях твоя кораб. Какво си направила пък сега? Това е дълга история. Бягах от стражата и се озовах на пристанището. Качих се на корабата, за да избягам, но смятах да сляза, преди корабът да отплава. Той я огледа с пронизителните си очи, явно стигайки до свои собствени заключения, когато забеляза изцапаната и изкъсана рокля. В гласа му се прокрадна отвращение. Изглеждаш като ефтина уличница. Брадичката й се вирна. Как смееш да ме оскърбяваш? Това не е по моя вина. Ако бъдеш така любезен да обърнеш кораба, ще бъда повече от щастлива да сляза. Твърде късно е. Какво? Чуме, Софи, твърде късно е да обръщам. Страхувам се, че ще трябва да останеш на борда на безстрашни, докато стигне до Ямайка. Ямайка. Не, не искам да ходя там. Моля те, Кристиан, върни ме в Лондон. Съжалявам, Софи, това е моят кораб и ти ще останеш тук. Когато стигнем в Ямайка, ще те върна с друг кораб. Той се взря в гърдите й. Променила си се. Тя кръстоса ръце пред гърдите си. И ти? Той я изгледа внимателно. Къде е съпругът ти? Не съм омъжена. Сгодена ли си? Ами. Любовница на някой богаташ. Не, проклет да си. Изфуча тя. Той вдигна рамене. Естествено предположение. Щеше да се продадеш на Дезмънд. Татко и Рейфърд го намислиха. Знаеш, че предпочитах тебе. Но нямах избор. Бях твърде млада и неопитна, за да се боря с тях за мъжа, когото исках. Престани. Не искам да чувам кого си предпочитала и кого не си. Единствено резултатът от действията ти има значение. Съжалявам за Дезмънд. Знам, че ме държиш отговорна за смъртта му. Той се отвърна от нея. Обвинявам себе си. И се обърна, за да я изгледа. Проклятие! Кой дявол изкуши съдбата да те докара обратно в живота ми? Брадичката й се вирна предизвикателно. Не съм го планирала. В Лондон ли живееш сега? Не, дойдох преди няколко седмици. От кого бягаше? Тя направи гримаса. От мъже. Крис се ухили накриво. Защо ли не ти вярвам? Софи вдигна рамене. Това е самата истина. Крис се вгледа в лицето й, спирайки се на устните й, преди да отвърне очи. Гладна ли си? Малко. Ще кажа на прислужника ми да донесе гореща вода и нещо за ядене. Струва ми се, че едно измиване ще ти се отрази добре. Не излизай от тази каюта, предупреди я той. Обикновено се справям с екипажа си, но ти си прекалено привлекателна, за да останат безразлични. Връщам се след малко. На вратата се почука. Това сигурно е прислужникът, каза Крис. Влизай, Каспър. Русоляв момък на 11-12 години нахълта в каютата и спря изведнъж, виждайки Софи. Зяпна и премести очи от нея към Крис. Можеш да си затвориш устата, Каспър, каза Крис. Май си имаме пътник без билет. Госпожица Софи Карлайл ще пътува до Ямайка с нас. Софи, това е Каспър, той ще се грижи за нуждите ти по време на пътуването ни. Каспър хвърли поглед към Софи, после сведе очи и плахо изрече. Госпожице. Донеси една кофа гореща вода за госпожица Карлайл, нареди Крис. Сигурен съм, че една баня ще й се отрази добре. После виж дали ще можеш да намериш нещо за ядене в килера. О, да, и донеси повечко въглища за мангала. Няма да плаваме в по-топли води поне още две седмици. Тъй вярно, капитане, отвърна Каспър, хвърляйки още един поглед към Софи, преди да излезе от каютата. Сега си почини, изрече студено Крис. Ще се върна малко по-късно и ще говорим за твоето положение и какво да те правим. Гледа я втренчено цяла минута, преди да напусне каютата. Софи потръпна. Крис Радклиф решително не беше мъжът, когото тя помнеше.
Смъртта на Дезмонд го беше променила в много отношения. Той не беше очарователният млад мъж, в когото се беше влюбила. Последният и спомен от Крис беше от деня, когато той й беше казал, че е убил лорд Дезмонд на дуел заради нея. Тя беше останала така зашеметена, че не успяваше да мисли, камо ли да каже и една дума. Той се беше взирал в очите й, спомни си тя, сякаш я молеше да му прости вината. Когато тя не беше казала нищо, той беше излязъл от стаята и от живота й. Не го беше виждала чак до днешния ден. Често беше съжалявала, че не му беше казала колко я е страх, че може да влезе в затвора заради незаконен дуел. Или че го обича. Беше се оттеглила в провинцията скоро след скандала, а той беше тръгнал да плава. Сега се виждаха за първи път след 7 години. Софи интуитивно разбираше, че Крис все още носи вината заради убийството на Дезмонд. Беше научила, че двамата са се скарали заради нея. Дуелът беше резултат от спор между приятели, завършил със смърт. Нямаше виновен. Тя не обвиняваше Крис за смъртта на Дезмонд. Тогава беше на 17 години, къпеше се в магията на ухажването на двама красиви мъже и щеше да се омъжи за Крис, ако можеше да избира. Но завареният и брат и баща й бяха настояли да сключи брак по сметка, за да попълнят изтощените си финанси, макар че тя обичаше не друг, а Кристиан Радклиф. Едно почукване по вратата я изтръгна от мислите й. Каспър влезе, след като чу поканата й, и внесе вътре кофа с димяща вода и друга, пълна с въглища. «Ще намерите чистите си и за баня и кърпи в шкафа, госпожице», каза момчето. «Готвачът ви приготвя закуската, ще я донеса, след като свърша тук. Още имаме пресни яйца и бекон. След 2 седмици храната няма да бъде толкова хубава, затова яжте, докато можете». «Благодаря, Каспър», отвърна Софи. «Ти отдавна ли плаваш с капитан Радклиф?» Лъчезарната усмивка на момчето помръкна. 3 години, госпожице. След като татко и мама умряха от треска, никой не искаше да ме вземе. Капитанът ме намери, като просех по улиците, и ме доведе на борда на Безстрашни. Тък му беше купил шхуната и за първи път плаваше като капитан на собствен кораб. От тогава съм с него. Той искаше да ме прати на училище, обаче аз отказах. Не искам да го оставям, госпожице. Той няма да знае какво да прави без мене. Софи се усмихна на момчето. Странно беше да види такава лоялност у толкова млад човек. Капитанът е късметлия, че си при него. Изчервявайки си, Каспър наведе глава и се зае да пълни мангала с въглища. След като момчето излезе, Софи сипа гореща вода в легена, намери кесиите за къпане, кърпите и сапуна и изми лицето и ръцете си. Погледна към вратата, пусна резето, после свали роклята, обувките и чорапите. Ако не можеше да се изкъпе както трябва, поне да се измие колкото може. След като приключи смиенето, тя среса косата си с четката на Крис и взе роклята, за да я огледа. Направи гримаса от отвращение, беше мръсна и непоправимо разкъсана. Но какъв избор имаше? Съмняваше се, че Крис държи женски дрехи на борда на кораба си. Погледът ѝ попадна на моряшкия му съндък. Тя вдигна капака и се усмихна, като видя една негова риза най-отгоре върху купчи на дрехи. Облече я. Дългите й ръкави се спускаха доста под пръстите й, а полите на ризата скриваха краката й почти до коленете. Зарови се по-дълбоко в съндъка и намери едни брезентови панталони. Премери ги и разбра, че не може да ги преправи за себе си, ако няма ножици, игла и конец. Претърсването на шкафовете не даде резултат, нищо, което дори и отдалече да прилича на необходимите и сечива. Госпожице, обади се Каспър. Закуската ви е готова. Сега, отвърна Софи. Сграбчвайки едно одеяло от леглото, тя се уви в него и вдигна резето. Ако обичаш, сложи я на бюрото, Каспър. Като внимаваше да не поглежда към босите и крака, момчето постави подноса на бюрото и се измъкна, затваряйки вражата зад себе си. Храната миришеше възхитително, а Софи беше много гладна. Придърпвайки един стол към бюрото, тя пусна долу одеялото, седна и се зарови в подноса, отрупан с пържени яйца, златиста шунка, дебели резени хляб, намазани с масло и в добавка чаша чай. Кристиан излезе на квартердека и пое кормилото от първия помощник Дърк Блейн. Съдейки по мрачното лице на капитана, помощникът трябва да се беше досетил, че не му се говори, затова просто му предаде кормилото и се оттегли. Крис не можеше да престане да мисли за това, че беше открил Софи в каютата си. Шокът от това, че я вижда отново след 7 години, не преставаше да го разтърсва.
Тя изглеждаше като някаква съмнителна скитница, когато я беше измъкнал изпод леглото си. Сигурно е била отчаяна до немай къде, за да се осмели да излезе в такава студена и влажна нощ без наметка. Инстинктът му подсказваше, че е скрила от него повече неща, отколкото му беше казала. През следващите 3 седмици, докато стигнеха Ямайка, какво, за Бога, щеше да прави той с жената, която му беше причинила повече страдания, отколкото беше познал преди онзи момент? Жена на борда на безстрашни можеше да докара бунт. Най-добрият начин да държи хората си далече от нея, разсъди той, беше да обяви публично, че е негова, и така да държи екипажа далече от нея. Капитане, може ли да поговорим? Беше Блейн и изражението на лицето му предвещаваше неприятности. Какво има, господин Блейн? Носят се слухове, че в каютата ви има жена. Крис се намръщи. Заподозря, че Каспър се е разбъбрил. Вярно е, потвърди той. Жената е моя. Кажете това на екипажа. Блейн го изгледа втренчено и озадачена бръчка проряза челото му. Двамата с Крис бяха отдавнашни приятели и той се не поколеба да каже какво мисли. Никога досега не сте качвали жена на борда на безстрашни, капитане. Докато съм капитан на този кораб, мога да правя каквото поискам, излая Крис Стон, който рядко говореше на помощника си. В мига, когато думите излязоха от устата му, той си пожела да можеше да ги върне. Софи беше на борда на безстрашни отброени часове, а вече предизвикваше неприятности. Тъй вярно, сър, отвърна Блейн и отдаде чест. Ще предам заповедта ви на екипажа. Господин Блейн, извинете ме за резкия тон. Имам да мисля за важни неща. Сигурен съм, капитане, отвърна дръзко помощникът. Поемете кормилото. Трябва да свърша нещо важно. Тъй вярно, капитане, отговори Блейн, широко усмихнат. Не бързайте. Важните неща изискват повече внимание. Тъй като Крис не знаеше какво има предвид Блейн, не обърна внимание на закачката. Но беше сигурен в едно, Софи не беше негова отговорност. Щом стигнеха Ямайка, щеше да й даде пари и да я върне в Англия, за да се махне окончателно от живота му. Крис не се изненада, когато се намери пред вратата на каютата си след броени мигове. Без да си дава труда да чука, той отвори вратата и влезе вътре. Спря внезапно и затвори вратата ритник, виждайки Софи да седи на бюрото му, облечена в една от неговите ризи, и да опустошава препълнен поднос с пържени яйца и шунка. Тя изпусна вилицата и го изгледа втренчено. Не те очаквах толкова скоро. Очите й още бяха зелени, осъзна той, зелени като гористите планински склонове на Ямайка, а кестенявата й коса блестеше. Погледът му се спря на устните й. Бяха по-сочни, отколкото ги помнеше. Молещи за целувка. Изведнъж усети, че не е способен да гледа възхитителната й уста, без да помисли за всички греховни начини, по които тя би могла да използва тези плътни устни. Сподави един стон. Беше полудял. Напълно и непоправимо полудял. Не искаше да мисли за нея по този начин. Искаше да я ненавижда. Ако насочеше погледа си другаде, щеше да бъде още по-предизвикателно, реши той, когато очите му се спуснаха към гърдите й. Розовите зърна, ясно очертаващи се под тънката тъкан на ризата му, дразнеха вече възбудените му сетива. Не помнеше да е била толкова надарена преди 7 години. Той се втвърди незабавно. Ризата ми ти стои по-добре, отколкото на мене. Софи кръстоса ръце на гърдите си. Само това намерих. Роклята ми трябва да се изпере и да се закърпи. Виждайки роклята и да се търкаля на пода, Крис я взе с палец и показалец. Набърчи отвратено нос. Страхувам се, че тази рокля вече не я бива за нищо. Без да й поиска разрешение, той отиде към илюминатора, отвори го и хвърли роклята в разпенената вода. Софи скочи на крака. Нямаше право да постъпваш така. Аз пък съм на друго мнение. Като капитан на този кораб мога да правя каквото си поискам. Софи разбра, че е в опасност, когато погледът на Крис се спря на непокритите й крака. Този мъж вече не беше омаяното от нея момче, което тя помнеше. Това беше мъж, кален от живота, напълно непознат, който знаеше какво иска и беше готов да го вземе. Много привлекателно, Софи. Тя седна отново до бюрото, подвивайки крака под себе си. Знаеш ли къде мога да намеря игла, конец и ножици, капитане? Тъй като се нае да се разпоредиш с роклята ми, трябва да измайсторя нещо прилично, което да нося от дрехите в твоя съндък. Сигурен съм, че Каспър може да направи нещо.
но намирам, че ризата е повече от достатъчна. Няма защо да се страхуваш от мене, Софи. Вече не ме изкушаваш, както преди, излъга той. Загубих интерес към тебе в деня, когато убих Дезмънд. Софи трепна. Думите му я нараняваха. По онова време Крис беше друг човек. Сега беше по-корав, измъчван от вината. Като че ли живееше в свой собствен ад. Дояш си, каза той. Софи отмести подноса. Свърших. А за иглата е конеца. Крис се отдели от стената и се приближи към нея. Опря ръце на бюрото и се наведе напред така, че носът му едва не опря в нейния. Защо се притесняваш за дрехите? Нали ти казах, че не ме привличаш? Замълча за миг, после запита, колко мъже си имала през тези 7 години. Оскърблението беше прекалено силно за Софи. Тя вдигна ръка и го зашлеви. Той залитна назад. Трябваха му само няколко секунди, за да реагира. Хвана я над лактите, накара я да се изправи и я дръпна над бюрото, помитайки подноса и приборите. Метна я на леглото и се просна отгоре. Никога повече не ме удряй, предупреди я той, стиснал здраво зъби. Ако беше някой от екипажа ми, щях да заповядам да те нашибат с къмшик. Софи започна да трепери неудържимо, но не от студ, защото каютата беше топла. Този мъж държеше живота и в ръцете си. Ако пожелаеше да я накажат с къмшик, никой не можеше да го спре. Оскърби ме, изрече тя с повече самоувереност, отколкото усещаше, и опря ръце в гърдите му. Махни се от мене. Не съм привлекателна, забрави ли? Излъгах. Може да не те харесвам, но ми е много хубаво да те усещам под себе си. Ще плаваме няколко седмици и няма да имам женска компания. Тъй като няма изгледи да ходиш където и да било, не виждам причина да се отказвам от тебе. Не съм те канил на кораба, ако си спомняш, ти сама дойде. Не знаех, че е твоят кораб. Извика тя. Само неговата дъска беше спусната. Смятах да сляза на брега, преди да отплава. Тя се укори, този мъж я омагьосваше. Напрежение, което можеше да припише само на сексуално осъзнаване, трептеше помежду им. Още лежеше под него, страхувайки се да помръдне заради евентуалните последици. Крис се взираше в нея интензивност, която я накара да се запита дали не възнамерява да я похити. Вгледа се в красивата му уста, припомняйки си откраднатите целувки, които бяха споделяли толкова отдавна. Трудно беше да си напомня, че това не е онзи младият Крис, когато познаваше тогава. Погледът му не се откъсваше от нейния. Крис не можеше да отрече, че Софи е красива, с деликатното си лице с фина кост, перлено бяла кожа и чувствено тяло. Годините й се бяха отразили много добре, изпълнявайки обещанието на младежката красота. Той се надигна на лакти. От кого бягаш, Софи? Морякът Хортън ми каза, че някакъв мъж го питал дали не е виждал една млада жена. Това, което ти ми разказа, съвпада е думите на Хортън. Колкото и да се опитваше, Крис не можеше да откъсне поглед от нея. Не можеше да отрече, че тя го привлича, въпреки че не искаше отново да попадне в клопка. Какво гледаш? Запита тя остро. Ти си още по-красива, отколкото си те спомням. Изненадана съм, че изобщо искаш да си ме спомняш. Не искам, подяволите, но ти не ми позволи да те забравя. Махни се от мене, тежиш ми. Има една малка подробност, че трябва да си платиш пътуването. Сега е удобен момент за първата вноска. Тя го заудря в гърдите. Престани, аз съм девствена. Крис отметна глава и от гърлото му се изтръгна смях. Защо ли не ти вярвам? От любовник ли бягаше? Не, разбира се, че не. Аз. Изречението й увисна недоизказано, когато Крис сведе глава и долепи устни до нейните. Тък му се готвеше за дълга целувка, когато почувства болка. Дръпна се, не можейки да повярва, че тя го е захапала. Палавница такава, защо го направи? Очаквам да се държиш уважително към мене. Не си по-добър от другите мъже, които се опитваха да вземат от мене онова, което не бях склонна да им дам. Крис замръзна. Някой се беше опитал да навреди на Софи. Защо я беше преследвала стражата? Пусни ме, Крис, извика тя. Вече не те познавам. Кой си ти? Не съм наивният млад глупак, какъвто бях преди 7 години. Ясно ми е, че си в беда. Нямаше да се озовеш тук, ако не беше. Разкажи ми. Не. Не мога. Забравих, изрече той сурово, ти не ми вярваш. Аз съм мъжът, когото отхвърли, защото не бях графски наследник. Не, не беше така,
Отрицанието й събуди първичните му инстинкти. Той издаде нисък ръмжащ звук, сведе глава и плени устата й. Този път тя не се опита да го спре, когато той пъхна езика си в устата или когато обхвана твърдата и гърда в шепата си и стисна зърното с палеца и показалеца си. Крис се усмихна мислено, представяйки си как най-накрая ще получи онова, което му беше отказано преди 7 години. Но не стана така. Софи се дръпна, карайки го да загуби равновесие. Последното оскърбление дойде, когато тя го бутна от леглото. Не желаейки да се предаде пред една жена, Крис се надигна от пода и се хвърли върху нея. Нито за минута не беше повярвал, че още девствена след толкова много време. «Защо се правиш на обидена?» запита той с все по-нарастващ гняв. «Не се правя. Ти го казваш». Посягайки надолу, той дръпна ръба на ризата и се настани между бедрата й. «Отпусни се, няма да те нараня. Лош опит ли имаш с мъжете? Затова ли си толкова сопната?» Софи се изсмя. Не беше толкова отдавна, когато сър Оскар се беше опитал да я похити. Крис разкопча едно по едно копчетата на ризата, оголвайки гърдите й. Усети прилив на странно чувство, докато гледаше сметанено бялата кожа на гърдите и корема й. Съвършенство беше думата, която му идваше на ума. Тя се изви нагоре, опитвайки се да се предпази. Чиста, първична диващина се разля из него при мисълта да зарови болезнено набъбналия си член в жената, заради която толкова години беше живял в мъка. Надигна се и разкопча панталоните си. Членът му се освободи, твърд и пулсиращ, повече от готов най-после да прикове Софи Карлайл към леглото. Крис си пое полека дъх, опитвайки се да успокои страстта си. Той беше едър мъж и не искаше да й причини болка. «Това ли е твоят начин да ме накажеш заради смъртта на Дезмънд?» извика тя. Той замря. «Не, Софи, това е заради 7-те години живот в ада». Той зацелува раменете и гърдите й, после хвана едно розово зърно между устните си и го засмука. Чуя как остро си поема дъх и се усмихна. «Гърдите ти са прекрасни, съвършени. Не се бори мене, няма да те нараня». Продължи да облизва зърната й, първо едното, после другото, докато ръцете му полека поглаждаха вътрешната повърхност на бедрата й. Очите й бяха примирени, факт, за който той беше безмерно благодарен. Беше развил необяснима потребност да притежава тази неканена бегалка, която съдбата беше стоварила в леглото му. С едната си ръка той разтвори гнездото от къдрави косъмчета там, където се съединяваха краката й. Почувства как мускулите на бедрата й се свиват в отговор. Когато плъзна пръсти над пулсиращата топлина на мократа й цепнатина, тя изскимтя. Той едва не избухна в смях. Не беше необходимо кой знае колко за една преструваща се девица да се превърне в опитна блудница. Раздели я с пръсти и въведе члена си в отвора й. Щеше да се зарови до край в нея, ако нещо в очите й не го беше спряло. Страх. Шок. Отвращение. Навлезе полека. Тя беше стегната. Прекалено стегната. Опита се да не обръща внимание на зашеметяващия факт, навлизайки още повече, но тогава членът му стигна до бариера, която не беше очаквал. Проклятие, беше искал да вярва най-лошото за нея. Взря се в лицето и с отворена в неверие уста, присви очи. Беше имал твърде много жени, за да не да познае коя е девствена. Малката пакостница не беше излъгала. Изруга, надигна се и се дръпна от нея. Тя дръпна ризата надолу, колкото може, покри краката си и скочи от леглото. Той се опита да не забелязва сълзите, които браздяха бузите й, или устните, подути от грубите му целувки. Беше загубил самообладание. Не му беше присъщо. Сякаш 7-те години не му бяха достатъчни, за да забрави очарованието, което упражняваше над него Софи Карлайл. Софи го беше научила, че жените са безсърдечни създания, които ценят парите повече от любовта. За щастие, беше научил добре урока си. Безсмислената смърт на Дезмънд беше накарала Крис да цени физическото удоволствие повече от емоционалната привързаност. Беше се заклел да избягва емоционално обвързване с жена и смяташе да живее според това правило. Погледна към Софи. Тя хапеше долната си устна и го гледаше втренчено, сякаш виждаше някакъв човекоядец. «Не се безпокой», изфуча той, «още си девствена». «Казах ти, но ти не ми повярва», изфуча тя в отговор. «Сега ще обърнеш ли кораба и ще ме върнеш ли в Лондон?» Крис се засмя. «Няма такъв шанс, Софи. Безстрашни плава към Ямайка, ти също. Време е да ми кажеш истината, защо се промъкна на борда на моя кораб».
Софи поклати безмълвно глава. Някога Крис беше признал, че я обича, и тя беше отвърнала с цялото си сърце на тази любов, но не беше свободна да я приеме. Лорд Дезмънд беше богатият съпруг, когато семейството искаше за нея. Макар че братът на Крис беше граф, самият Крис нямаше много собствени пари. Зависеше от род си за издръжката си и за това Рейфърт и баща й държаха за лорд Дезмънд. Софи се питаше колко ли пъти се е бил на дуел Крис заради други жени, докато тя беше отхвърлена от обществото и принудена да се крие засрамена в провинцията. Беше великолепен мъж, невъзможно красив, силен и мощен. Би могъл да има всяка жена, която пожелае. Защо все още я обвиняваше заради нещо, което се беше случило преди толкова години? Е, чакам отговор. Спомняйки си тежестта на ръката му, тя изсъска. Проблемите ми не са интересни за тебе. Права си, жените не са нищо друго освен проблеми. Дръж си тайните, изфуча той, излизайки от каютата. 3. Каспар донесе на Софи игла, конец и ножици, когато се върна след няколко часа, за да й донесе обяда. Застана нерешително на вратата, вгледан в нея, сякаш искаше да каже нещо, но се страхуваше. Софи му се усмихна. Има ли нещо, което да искаш да ми кажеш? Екипажът казва, че сте. Наистина ли сте една от онези жени? Той пристъпи от крак на крак, не смеейки да я погледне. Аз съм дама, Каспар. Това отговаря ли на въпроса ти? Да, така си и знаех. Възкликна ликуващо момчето. Така казах и на екипажа. Те смятат, че са ви довели тук за развлечение на капитана. Казах им, че сте пътник без билет, така е, нали? Точно така, отвърна Софи. Промъкнах се без знанието на капитана ви, макар че го познавам от доста отдавна. Можеш да го кажеш, ако някой те пита. Очевидно удовлетворен, Каспар излезе. По-късно същия следобед Софи намери чифт панталони в моряшкия съндък на Крис, които изглеждаха прекалено износени, за да му бъдат от особена полза, и започна да ги преправя, за да изстанат. Макар че не беше опитна с иглата, се беше научила да шие прости неща, откакто семейството й беше сполетяно от трудности. Когато дневната светлина отслабна, тя се принуди да запали един фенер, за да довърши последните бодове. Тъкмо нахлузваше панталоните, когато Крис се върна в каютата. Погледна я и избухна в смях. Изглеждаш абсурдно. Да, смей се, отвърна Софи, но поне видът ми е приличен. Погледът му, горещ и жаден, се спря на гърдите й. Така ли? Съзнавайки съвършено ясно, че прозрачността на фината му риза не й дава кой знае каква защита, тя скръсти ръце на гърдите си. Това просто действие накара ново прекроените й панталони да се плъзнат по стройните й хълбоци и да се свлекат до глезените й. Крис поклати глава. Шивашките ти умения оставят какво да се желае. Мога да ти дам колан, но съм сигурен, че ще се увие два пъти около тебе. Потупа брадичката си усмихнат и взе ножиците. Какво ще правиш? Запита Софи. Ще изрежа една ивица от подгава на ризата. Можеш да я ползваш вместо колан. Мога и аз да го направя, каза тя, когато той коленичи пред нея и повдигна подгава. Ще ме лишиш от удоволствието да погледна краката ти. И започна да реже. Софи изписка смутено, когато Крис хвана бедрото и под ризата, за да я задържи на място. Не мърдай, предупреди я той. Ръката му се плъзна нагоре. Престани. Не съм ти давала разрешение за такива волности. Имаш късмет, че не правя нещо повече от това, измърмори Крис. Това е моят кораб. Ти си в моя власт. Изправи се и подаде тясната ивица плат, която беше отрязал от подгава на ризата. Софи веднага издърпа нагоре панталоните и я наниза в гайките. После напъха ризата в панталоните и върза импровизирания колан на талията си. Крис отстъпи назад и я погледна, развеселена усмивка изви ъгълчетата на устните му. Сега по-добре ли се чувстваш? Много по-добре, само. Тя погледна към гърдите си, ясно съзнавайки, че се очертават под ризата. Сега вече, когато скръсти ръце, панталоните й останаха на място. Трябва ми жакет. Един от моите, предполагам. Тя се обърна към моряшкия му съндък и започна да търси. Намери един жакет, ушит от дебел вълнен плат. Нали нямаш нищо против? Запита тя, вдигайки го към гърдите си. Ни най-малко, но имам по-добра идея. Ще помоля Каспар да ти даде назаем един свой жакет. Ще ти стои по-добре от моя.
Съзнавайки на къде е отправен погледът му, Софи облече жакета и го закопча на гърдите си. Почти потъна в огромните му гънки. Ще нося твоя, докато Каспер ми осигури друг. Жалко, измърмори Крис. След като се облече прилично, Софи си върна смелостта. Какво искаш? Веждите на Крис се вдигнаха. Това е моята каюта. Тук се храня и спя. Аз къде ще спя? Ще споделяш каютата ми. Мисля, че го обясних. Бъди разумен, Крис. Знаеш, че няма да стане, поради очевидни причини. Тя се извърна, за да не му позволи да види смущението й. Гордостта й беше наранена от това, че той я оценяваше толкова ниско. Беше див като младеж, спомни си тя, но сладък и мил. Кълнеше се, че тя е любовта на живота му. Няма що, дотук с любовта. На вратата се почука. Крис отвори на Каспер, който беше донесъл вечерята им. Момчето сложи подноса на бюрото и излезе веднага, за да донесе бутилка портвайн и един от старите си жакети по молба на Крис. Крис придърпа два стола към бюрото и с замах настани Софи на единия. Готвачът е приготвил истинско пиршество, каза той, посочвайки разнообразните блюда с месо и зеленчуци. Надявам се да обичаш пилешко. Взехме на борда живи птици и няколко кози, за да има месо за цялото пътуване. Пресните зеленчуци ще изтраят не повече от един месец, а в брашното ще се завъдят жито ядци, така че яш, докато има. Обичам пилешко, отвърна Софи. Той напълни чинията и с сочни парчета за душено пилешко и зеленчуци, а после сипа и на себе си. Тя го лови да я гледа втренчено и поиска да го разсее. Разкажи ми за кораба си. Безстрашният тримачтова шхуна справи плътна. Бърза, надеждна и изцяло моя. Макар че има 24 оръдия, рядко сме стреляли с тях. Можем да надминем всичко, което плава. Отдавна ли си капитан? Крис отхапа парче пилешко и задъвка замислено. Купих кораба преди 3 години. Преди това служих на него 2 години като първи помощник. Капитанът искаше да се оттегли, затова намерих пари и го купих. Значи си плавал през тези 7 години. Обичам приключенията. Сега някакви стоки ли караш за Ямайка? Стига си питала, каза той. Яденето ти изстива. Софи се наежи от резкия му тон. Настроенията на Крис варираха между горещина и лед. Той я ненавиждаше, но я желаеше. Беше изчезнал от живота й, без дори да се сбогува. Тя можеше още да живее във висшето общество, ако той й беше предложил брак след дуела, вместо да изчезне и да я остави да се справя сама с скандала и с гнева на семейството си. Сега готова ли си да ми кажеш от кого или от какво бягаш, Софи? Тя поклати отрицателно глава. Казах ти всичко, което трябва да знаеш. Разкажи ми за Ямайка. А, Ямайка. След като си усетил златистата топлина на острова, намираш английската мъгла ужасно непривлекателна. Затова реших да живея в наскоро купената си плантация. Ще отглеждам захарна тръстика и ще правя ром. Разговорът беше прекъснат за малко, когато Каспер дойде с бутилката портвайн и един вълнен жакет. Крис му благодари и момчето излезе веднага. Крис подаде жакета на Софи и отвори бутилката, докато тя сваляше прекалено голямата за нея дреха и напъхваше ръце в жакета на Каспер. Тъй като не се предвижда на кораба да има красиви стъклени чаши, ще минем с други, изрече Крис, изваждайки две метални чаши от шкафа, за да налее щедри порции от червената течност във всяка от тях. Софи отпи, откривайки, че виното е приятно на вкус. Продължи да се храни, докато любопитството й вече не можеше да се сдържа. Защо напускаш Англия заради Ямайка? Нямам хубави спомени от Англия. Софи знаеше точно за какво намеква той, но остави коментара, без да му обърне внимание. Ами семейството ти. Знам, че имаше брат. Той ожени ли се за Лейди Грейс? Ухажваше я, когато аз напуснах Лондон. Дъстин се ожени за Грейс. Чакат дете към края на есента. Имам намерение да се връщам в Лондон от време на време, за да се виждам с брат си и семейството му. Няма да скъсвам с корените си. Аз бих искала да прекъсна всички връзки с Рейфърд, измърмори Софи. Говориш за Колдуел, разбира се. Няма ли да се тревожи, когато разбере, че си изчезнала? Съмнявам се. Не можем ли да намерим нещо по-приятно, за което да говорим? Крис не желаеше да изоставя темата. Ти май не си особено привързана към него. Загледа я как отпива голяма глътка от чашата си. Продължи да се взира в нея, докато пресушаваше собствената си чаша.
Не искам да говоря за Рейфърд, каза тя. Какво ти е направил Колдуел, Софи? Тя стана. Уморена съм. Моля те, излез, за да мога да си легна. Можеш да си легнеш когато поискаш. Но ако мислиш, че ще изляза, си сгрешила. Ако не изникне нещо критично, няма да изляза от тук до сутринта. Леглото е достатъчно голямо за двама. Софи усети как се изчервява. Няма да спя в леглото ти. Крис вдигна рамене. Можеш да спиш на пода, ако искаш. Но те предупреждавам, няма да ти е толкова топло, както в леглото. Той загледа играта на емоциите по лицето на Софи, от неверие към гняв и решимост. Каква изкусителна жена беше станала, но той пък си знаеше, че тя ще озрее като невероятна красавица. Не, той отказваше да остави ума си да се зарее в тази посока. Беше оставил това зад гърба си преди много години. С мене си в безопасност, каза той, освен ако не пожелаеш да те запозная с сексуалното удоволствие. Никога няма да има нищо повече от това между нас двамата. Не, благодаря, изфуча тя. Не се интересувам от интимности с тебе. Крис се изправи пред нея и очите му се взряха дълбоко, чак в душата й. Може да те заинтересувам. Погледите им се сблъскаха. Между двамата се разля тихо напрежение. На лицето му се изписа очаквателно изражение и мрачни обещания. Предлагам да използвам съблазнителските си умения върху някоя, която ще оцени усилията ти, изсумтя Софи. Крис се изсмя. Наистина ме изкушаваш, милейди, въпреки усложненото ни минало. Софи се опита да увеличи разстоянието помежду им, но Крис още не беше свършил с нея. Посегна и я привлече в обятията си. Не бих имал нищо против да станем интимни, стига и двамата да знаем, че е временно и нищо няма да последва от това. Не ме докосвай. Твърде късно, прошепна той срещу устните и секунди преди устата му да плени нейната. Вкусът на рая, помисли Крис, когато долепи устни до нейните. Но това не беше достатъчно. Искаше още от нея. Разтваряйки устните и с езика си, той го пъхна в устата й, която имаше вкуса на неотдавна изпитото вино. Един стон се надигна дълбоко в гърлото му. Искаше я. Отчаяно я искаше. Вкусът й беше зрял, като топла, сладка слива, която само чака да бъде откъсната. Дали и тя изпитваше същите усещания, каквито той чувстваше точно сега? Тъмна, сладка топлина стегна слабините му. Желанието го прободе дълбоко. Проклятие! Не искаше да желая жена, която се беше заклел да мрази. Тя се беше качила на кораба му без покана, защо да не вземе от нея това, което иска? Беше съсипала живота му, не заслужаваше да се съобразява с нея. Нисък звук, наполовина стон, наполовина протест, се изплъзна от устните й, карайки го да замре. Ако спи с Софи, това ще го направи отговорен за нея, а той не искаше. Имаше цялата отговорност, която би могъл да носи точно сега. Ако не беше девствена, той нямаше да изпита никакви угризения да я метне на леглото и да се зарови в горещия й център. Изръмжавайки с нежелание, я отдели от себе си. Лягай си, Софи. Извърна се рязко и излезе от каютата. Тя не можа да повярва на току-що случилото се. Ако Крис не беше спрял, тя щеше да го остави да я съблазни. Той беше също опасен, колкото и сър Оскар, но по различен начин. Този мъж, независимо дали искаше или не, можеше да сдъвче сърцето и да го изплюе, без да помисли за чувствата й. Веднъж я беше наранил, лесно щеше да му бъде да го направи повторно. Мрачните мисли на Софи бяха прекъснати, когато Каспар дойде с кана гореща вода. Пожела и лека нощ и отнесе чиниите от вечерята. Нямаше начин да спи в леглото на Крис, реши Софи. Лежането до него представляваше прекалено голямо изкушение и щеше да предизвика още един опит за съблазняваш. Ако той се интересуваше от нея, щеше да бъде различно, но не беше така. Решавайки, че подът ще извърши работа, Софи бе облегчена да намери още едно одеяло и възглавница в шкафа. След като се измина бързо, тя се уви в одеялото, напълно облечена, легна на пода и се опита да заспи. Подът беше по-студен, отколкото беше очаквала. Тя се примъкна по-близо до мангала, опитвайки се да попие малко от топлината му. Мина много време, преди най-накрая да заспи. Крис беше възнамерявал да спи другаде, но промени решението си. Защо да угажда на жената, която беше разбила сърцето му? Не беше някое зелено момче, което не може да контролира сексуалното си желание. Не виждаше причина двамата с Софи да не спят на едно легло, без да са интимни.
Всичко беше тихо, когато влезе в каютата си. Погледна към леглото, видя, че е празно, и изригна една ругатня. Тогава я видя, че лежи на пода, близо до мангала, в който почти не беше останала топлина. Приближи се полека до нея и се наведе, за да я види отблизо. Макар че сякаш спеше, тя трепереше неудържимо. Крис не беше долен човек, въпреки суровата си външност. Не можеше да остави Софи да страда, докато той спи удобно. Вземайки я на ръце, той я настани на леглото и придърпа завивките над нея. Тя още трепереше, отбеляза той, докато хвърляше въглища в мангала. Не се поколеба нито за миг, преди да се съблече и да легне до нея. Макар че спеше, Софи се прислони неусетно към топлината на тялото му. Въздъхвайки примирено, той потисна страстта си и се долепи плътно до нея. Не мина много време, преди треперенето и да спре и тя да заспи спокойно. Крис нямаше този късмет. Тялото му отказваше да се отпусне. Ерекцията му го караше да осъзнава прекалено ясно присъствието на желаната жена в ръцете му. Слоевете облекло помежду им не скриваха деликатните извивки или факта, че нищо друго освен неговата съвест не му пречеше да се възползва от нея за собствено удоволствие. Беше спал с жени от всички краища на света, какво правеше Софи различна? Защо тя не искаше да му каже какво я е накарало да побегне в нощта? Едва когато неспокойният му член се успокои и умът му се затвори, той можа да се отпусне в неспокоен сън. Софи се събуди, усещайки топлина. Дори нежното люлее не беше приятно. Тя въздъхна и се сви в по-удобна поза. Тежестта, която лежеше върху гърдите и хълбуците й, някак си беше приятна. Ако не спреш да се въртиш, всичките ми добри намерения ще изхвъркнат навън. Очите на Софи се отвориха. Не й трябваше много време, за да разбере, че е в леглото на Крис, че тялото му се е увило около нейното, ръката му почива на гърдите й, а кракът му е преметнат през ханши. Тя замря, зелените й очи потъмняха от обида. Как съм се озовала в леглото ти? Пренесох те с нощи. Трепереше, когато се върнах в каютата, и това беше единственият начин да те затопля. Нямаше право. Софи, нека да се разберем. Каквото и да правя на моя кораб, е мое право. Не съм ти направил нищо. Всичко, което се опитах да направя, беше да те настаня удобно. Тя се втренчи в ръката му, която почиваше на гърдите й. Защо те е грижа дали ми е удобно? Предполагам, защото дълбоко в себе си все още съм джентълмен. Докажи го. Махни си ръката от мене. С нерешителна въздишка Крис удовлетвори молбата й. Дръпна крака си и стана от леглото. Ти си гол. Извика Софи, затваряйки очи, за да скрие смущението си. Трябваше само един кратък поглед към него, за да осъзнае, че Кристиан Радклиф е зашеметяващ образец на мъжественост. Силата му се излъчваше от мускулестия торс и жилестите ръце и крака. Нищо у него не издаваше слабост. Софи винаги беше съзнавала, че е изключителен, но като видя вече зрелия Крис без дрехи, напълно осъзна въздействието на неговата мъжественост. Господи, той беше великолепен. Вече можеш да отвориш очи, каза Крис. Възстанових скромността. Никога няма да бъдеш скромен, капитане, изфуча тя. Иска ми се да можех да остана тук и да си разменяме остроти, Софи, но дългът ме зове. Той облече жакета си и тръгна към вратата. Софи изскочи от леглото. Чакай, може ли да изляза днес на палубата? Не мога все да стоя затворена. Крис се загледа в нея толкова дълго, че тя се оплаши да не би да й откаже. За нейно облегчение обаче той кимна, макар и с нежелание. Чакай да дойда да те взема. Искам да подготвя хората, преди да те пусна при тях. Трябва да знаят, че си забранена за тях. Моят екипаж следва заповедите ми и е дисциплиниран, но ти си прекалено привлекателна. Софи изфуча. Трудно ще бъде да привлека някого облечена така. И тя се завъртя, за да може той да я огледа. Мога да мина за човек от екипажа. Скрит смях се долавяше в очите на Крис. Искрено се съмнявам, Софи. Непременно скри косата си под някаква шапка. Потърси в съндъка ми. Отвори вратата и излезе, преди тя да успее да му благодари. Сутринта мина твърде бавно, за голямо неудоволствие на Софи. Докато чакаше Крис да се върне, Каспар беше донесъл закуска, беше почистил каютата и беше свършил разни други дребни работи. Крис се върна в каютата скоро след тя беше обядвала с хляб и сирене. Най-после, каза тя. Помислих, че няма да дойдеш. Имаше проблем горе, каза той.
Едно от въжетата на грок мачтата се беше оплело. Трябваше да се кача да го оправя. Защо ти? Не трябва ли да оставяш опасните работи на подчинените си? Никога не карам моите хора да правят нещо, което аз самият не съм склонен да направя. Готова ли си да отидем на палубата? Нахлупи шапката на душите, духа остър вятър от към север. Повече от готова съм. Нямам нищо против студа. Всичко е по-добро от стоенето в тази каюта. Крис отвори вратата и тя бързо мина край него. Той я пропусна да мине първа по стълбата към палубата и се качи след нея. Софи се стегна срещу порива на ледения вятър, който я блъсна. Накара я да се задъха, макар че Крис и беше казал какво да очаква. Искаш ли да се върнеш в каютата? Не, бих искала да обиколя кораба. Никога досега не съм се качвала на кораб. Софи беше изненадана колко добре управлява кораба си и екипажа си Крис. Той я представи на господин Блейн, първия помощник, и показа различни части от кораба, като същевременно обясняваше подробно. Когато Софи видя грот мачтата, зяпна от удивление. На тази мачта ли се качи? Да. Можеше да се убиеш. Преиграваш, Софи. Правил съм го години наред и никога не съм падал. Един път е достатъчен, за да се пребиеш. Винаги си бил вироглав и безразсъден. Навеждайки глава, той и хвърли странен поглед. И аз мога да кажа същото за тебе. Тя реши да смени темата. Всеки път, щом си припомнеха миналото, той ставаше мрачен и странен. Ако имаш нещо наложително за вършене, върши го. Аз искам да остана тук и да гледам морето. Предполагам, че няма да се забъркаш в неприятности, ако стоиш тук и се държиш прилично. Ако ти стане студено, чувствай се свободна да се прибереш в каютата. Софи кимна в знак на съгласие и обърна вниманието си към морето, пляскайки възхитено с ръце, когато забеляза пасаж делфини. Значи това е нашата пътничка без билет, изрече Блейн, когато Крис се присъедини към него след няколко минути. Как е? Предполагам, че е прекарала нощта в леглото ти. Да, но не по този начин, който предполагате, господин Блейн. Помощникът го изгледа изумено. Не съм казвал, че сте я чукали. Точно това казвам и аз, макар че ви предлагам да запазиш това за себе си. Искам мъжете да вярват, че Софи е моя във всяко отношение. Блейн поклати глава в неверие. Не знаех, че ще пропуснете нещо хубаво, когато ви падне в ръцете. Дайте ми я, ако не ви харесва. Крис го изгледа твърдо. Софи е моя, не забравяйте. Макар че на Крис не му харесваше начинът, по който Блейн гледаше Софи, той не искаше да разкрие миналите им отношения. Все още твърде много го болеше да говори за това. Нямате ли някаква работа да вършите, господин Блейн? Имам много работи, но ми се иска да ви гледам как изяждате с очи вашата пътничка без билет. За Бога, капитане, ако я искате, вземете я. Не я искам. Кажете го на някого, който ще ви повярва. Нямаше начин. Трябваше да каже на приятеля си поне малко от истината. Софи не е каквото си мислите. Познаваме отпреди. Отношенията ни не се развиха както трябва. Да не сте я намерили в някой бардак в Лондон? Запита Блейн. Няма такова нещо, отвърна Крис. Тя е девствена. Бяга от някого, но отказва да каже защо. Блейн го изгледа втренчено и невярващо. Девствена ли? Как може да сте сигурен, ако не? Не мислите ли, че мога да разбера дали жената е девствена? Разбира се, но не е ли трябвало да? Изражението на Крис навярно беше предупредило Блейн, че нагазва в опасни води, затова той бързо смени темата. Още ли смятате да я върнете в Англия, когато стигнем Ямайка? Да. София е отговорност, от която нямам нужда, жена, с която отказвам отново да се забъркам. Тя е жива беда, Блейн. И е в беда. В беда. Как можете да я върнете в Англия да се изправи срещу онзи, който я преследва, щом знаете, че е в беда? На чия страна сте, Блейн? На вашата, разбира се, капитане. Просто казвам, че не знаех, че можете да хвърлите една жена на вълците. Крис обърна поглед към Софи, питайки се защо ли я оставя да го тормози, защо иска да я защитава. Блейн беше прав, щеше да бъде трудно да я върне в опасна ситуация, но какъв избор имаше? Ямайка бяха неспокойни. Според съобщенията робите на острова бяха готови всеки момент да се вдигнат на въстание.
робите заплашваха да възстанат срещу белите си господари. Ямайка не беше място за англичанка точно сега. Макар че Крис знаеше, че на острова има жени, съпруги на плантатори и други, не можеше и дума да става да остави Софи там. Освен това, тя го беше помолила да обърне кораба и да я отведе в Англия въпреки мистериозната опасност, която я заплашваше. Убеден съм, че тя може да се погрижи за себе си. От това, което ми каза, съдя, че опасността е свързана с заварения и брат. Съмнявам се, че ще й направи нещо лошо. Жените са склонни да вдигат много шум за нищо. Вие си знаете, капитане, каза Блейн и погледна към небето. Май ще имаме буря. Крис огледа пухкавите бели облачета, които бягаха от острия вятър. Ще я изпреварим, но вземете мерки, ако излезе, че съм сбъркал. Блейн се отдалечи. Крис отново обърна очи към Софи. Сякаш усетила втренчения му поглед, тя обърна глава. Погледите им се сблъскаха, после неговият се отмести. Когато отново погледна към нея, не я видя. Софи се върна в каютата, за да избегне вятъра, който се беше усилил и беше станал почти бурен. Каспар трябва да беше хвърлил повече въглища в мангала, докато тя беше извън каютата, защото сега вътре и беше топло и уютно. Тя започна да се поти във вълнения си жакет и го свали. Отиде към иллюминатора и се загледа в неспокойните вълни. Корабът беше започнал да подскача неудържимо. Тя почувства леко неразположение и отиде да легне. Чувстваше се твърде зле, за да вечеря, и каза на Каспар да отнесе яденето. «Ще има малко буря, госпожице», предупреди я момчето. Капитанът каза, че няма да е много голяма, така че не се безпокойте. Софи не можеше да не се тревожи, когато Крис не се върна в каютата тази нощ. Чуваше как вятърът вие, как дъждът, смесен с сняг, удря по иллюминатора. Макар че се опита да проспи най-лошото, разстроеният и стомах я тормозеше през цялата нощ. Когато се събуди следващата сутрин, като че ли не беше имало буря. Небето беше синьо, корабът се люлееше под нежния бриз, стомахът ѝ се беше оправил. Тя се надигна, когато Крис влезе, залитайки, в каютата. Софи веднага скочи от леглото. «Изглеждаш ужасно», каза тя, поглеждайки тъмните сенки под очите му и на болата брада, която личеше на бузите му. «Благодаря», отвърна той троснато и започна да сваля мокрите си дрехи. «Какво правиш?» «След като опасността мина, ще си легна». Изгледа я предизвикателно. «Можеш да се присъединиш към мене, ако искаш. Предполагам, че не си спала много с нощи». «Добре съм», каза тя, извръщайки се, когато той свали панталоните си. Крис се отпусна с въздишка на леглото, придърпа одеялото до брадичката си и заспа почти веднага. Софи се загледа в лицето му. Беше най-красивият мъж, когато някога беше виждала. Така беше мислила през всичките тези години и още мислеше така. Косата му, мокра от бурята, изглеждаше не черна, а тъмно кестенява. Миглите му бяха неприлично дълга, но дръзките му черти издава несъмнената му мъжественост. Софи си спомняше как жените припадаха по него в сезона на нейния дебют и как той беше посвещавал цялото си време. Проклет да е! Защо не й беше направил предложение след смъртта на Дезмонд? 4. Крис се събуди от един еротичен сън, за да се намери облян в светлина, процеждаща се през иллюминатора, с Софи до себе си. Тя лежеше настрана, с лице към него, напълно облечена, но без вълнения жакет. Той се надигна на лакът и я загледа с неохотно възхищение. Полека смъкна одеялото до талията й, фината риза, която беше облякла, не скриваше нищо от нея, прекрасно можеше да бъде и гола. Сочната зрялост на тялото й го изкушаваше непреодолимо. Слънчевата светлина, проникваща през иллюминатора, ясно очертаваше горната част на тялото й. Гърдите й бяха кръгли и възхитително пълни. Стегнатите пъпки на зърната напираха през тънката материя на ризата, плътни и подканващи. Искаше му се да смъкне проклетата риза и да си напълни очите. Искаше. Софи отвори очи и се дръпна колкото можа по-далече от него. «Какво гледаш?» «Тебе. Станала си зашеметяваща жена». Тя придърпа одеялото чак до брадичката и прикова очи в лицето му вместо в голите му гърди. Спа почти 24 часа. Беше толкова изтощен, че знаех, че няма да помръднеш, затова реших да спя в леглото. Няма защо да обясняваш, Софи. Леглото е много по-удобно от пода. Няма да се случи отново. Тя скочи от леглото и се обърна с гръб към него. Крис знаеше,
че тя очаква той да стане, за да се облече, и не я разочарова. Ще се измия и ще се обръсна в каютата на Блейн, за да останеш насаме, каза той. Каспър скоро ще дойде и топлата вода. Може би ще можеш да го уговориш да донесе ваната, за да се изкъпеш. Лицето на Софи Грейна. Ще го направи ли? Сигурен съм. Ще поговоря и него. Облечен съм, можеш да се обърнеш. Само ми дай малко време да си взема нещата и повече няма да ти преча. Благодаря. Той погледна през илюминатора. Можеш да дойдеш на палубата, когато се приготвиш. Денят обещава да бъде хубав. Софи му благодари отново и той излезе. Капитанът рече, че сте искали да се изкъпете, каза Каспър, когато пристигна след малко с закуската й. Нали нямаш нищо го против? Запита тя. Не, госпожице. Капитанът ме помоли да ви донеса ваната и на ум не ми идва да не го послушам. Няма да се бавя. Софи закуси, докато Каспър вкарваше ваната в каютата и я пълнеше с гореща вода. Дори остави една кофа топла вода отстрани, за изплакване на косата. Софи беше толкова благодарна, че и се искаше да го целуне. Но страхувайки се да не би да го смути, се въздържа. Имате ли нужда от нещо друго, преди да си тръгна? Запита момчето. Не, благодаря. Знам къде да намеря кърпи и сапун. Ще дойда после за ваната. Вие не бързайте, госпожице. Навеждайки глава, Каспър излезе от каютата. Софи извади кърпи и сапун и ги сложи до ваната, откъдето лесно би могла да ги вземе. Съблече се бързо и влезе във ваната, въздъхвайки доволно, докато се отпускаше в димящата вода. Изтърка се добре, потопи глава във водата, изми косата си и я изплакна с топлата вода от кофата. Когато водата във ваната започна да изстива, тя излезе, уви косата си с кърпа и се изсуши с друга кърпа. Не искайки да облича мръсните дрехи, след като се беше изкъпала, тя изпра ризата и панталоните във ваната и ги простря на стола пред мангала. После се уви в одеялото и зачака дрехите и да изсъхнат. Когато Каспър се върна за ваната, отвърна очи от увитата в одеяло фигура. Мога да опъна едно въже и да простра дрехите ви на палубата, госпожице. Ще изсъхнат по-бързо на вятъра, отколкото вътре в каютата. Мога да се върна за ваната после, след като простра дрехите ви. Благодаря, Каспър, много мило от твоя страна. Каспър взе ризата и панталоните и излезе. Усещайки хлад след банята, Софи хвърли въглища в мангала и придърпа стола по-близо до топлината. Така я намери Крис, да грее краката си пред топлия мангал. Хареса ли ти банята? Запита той. Много. Изпрах си дрехите, а Каспър ги простря навън. Видях ги да висят на едно въже. Трябва да изсъхнат скоро. Погледът му се плъзна над леко облечената й фигура. Софи се уви още по-плътно с одеялото. Макар че не се виждаше нищо от кожата й, пронизителният поглед на Крис я караше да се усеща гола. Какво гледаш? Той отмести поглед. Представях си те как беше облечена първия път, когато те видях в балнарокля от сатен и дантела. Тя се изчерви и сведе очи. Каспър каза, че ще се върне за ваната, но се съмнявам, че ще успее да се справи сам с нея. Можеш ли да повикаш някого да му помогне? Крис я изгледа продължително, сякаш осъзнаваше, че нарочно променя темата. Веднага ще се погрижа. Софи въздъхна облегчено. Не искаше Крис да си спомня за дуела. Само щеше да предизвика неприятни спомени. Крис направи две стъпки към вратата, обърна се и я изгледа. Няма да стане, нали разбираш? За какво говориш? Опитваш се да ме отвличаш, когато се осмеля да стигна твърде близо до миналото. Нищо, което можеш да кажеш, не е в състояние да облегчи вината, която изпитвам, заради смъртта на Дезмонд. И излезе от каютата. По-късно, облечена в дрехи, които миришеха на чисто и свежо, Софи излезе на палубата, за да се стопли на слънце. Беше изненадана, когато господин Блейн, първият помощник, спря да поговори с нея. Разговаряха любезно няколко минути, после той си отиде. По време на вечерята Крис спомена за този разговор. Какво ти каза Блейн, Софи? Лапнал е по тебе, да знаеш. Тя замря, вдигнала вилицата към устата си. Господин Блейн изглежда приятен човек. Разменихме няколко думи. Сериозно се съмнявам, че се интересува от мене. Просто задоволи любопитството си. Тя продължи да яде, старайки се да не обръща внимание на напрегнатите погледи на Крис.
Искаше и се да се свие всеки път, когато той я погледнеше така, сякаш искаше тя да се намира където и да било другаде, само не на неговия кораб. Въздухът като че ли става по-топъл, забеляза тя. Ще усетиш разликата по-добре, когато стигнем в южни води. След колко време? Още една седмица, ако всичко върви добре. Софи се нахрани и бутна чинията настрани. Прочисти гърлото си, взря се в сключените си пръсти и каза. Мисля, че трябва да спим отделно. Устата на Крис се изпъна в тънка линия. В чие легло предпочиташ да спиш? Може би на господин Блейн? Софи стана изведнъж, стиснала ръце в юмруци. В какво ме обвиняваш, капитане? Ние с тебе не сме дори приятели. Така че защо се държиш, сякаш това те интересува? Крис вдигна рамене. Все ми е едно, но тъй като вече казах на екипажа си, че си моя, ще продължим да спим в една каюта и в едно легло. Какво правим или не правим в моето легло не е работа на никого. Независимо дали вярваш или не, но ще бъда безмерно облегчен в деня, когато се качиш на кораб за Англия. Отдели едрата си фигура от стола и се запъти към вратата. Приготви се за лягане и не бързай. Аз трябва да направя някои измервания, за да определя курса. Тази нощ определи много следващи нощи. Независимо какви аргументи привеждаше Софи, Крис отказваше да спи другаде. Това, което в действителност я притесняваше, беше фактът, че и харесваше да усеща тялото на Крис до себе си нощем. Харесваше и прекалено много. Единствената отстъпка, която и правеше, беше, че ставаше сутрин преди нея и оставяше каютата, докато не се върнеше вечерта, за да си легне. Докато дните отминаваха, Софи скучаеше и започна да се заглежда в хората наоколо си. Господин Блейн все по-често говореше с нея. Често спираше до нея, докато тя стоеше до перилата. Малко по малко и други мъже от екипажа започваха да се осмеляват да прекарват по малко време в разговор с нея. Един побелял моряк като че ли беше забелязал неспокойствието й, защото предложи да я научи как да връзва възли, когато има свободно време. Софи охотно прие и започна да прекарва дълги часове всеки следобед, седнала на купчина въжета до стария Мейпс, който я учеше на изкуството си. Един друг моряк я научи как да кърпи скъсани платна. Дните започнаха да стават твърде горещи за вълнения жакет, който Софи носеше, но тя не се осмеляваше да го свали. Един ден Каспър забеляза пот да тече по челото и каза, че е достатъчно топло, за да хвърли вълнения жакет и плетената шапка. Нямате нужда от тези тежки дрехи сега, госпожице, каза момчето. Колкото по-близо стигаме до Ямайка, толкова по-горещо ще става. Съгласна съм, жакетът и шапката ми идват малко в повече, отвърна тя до някъде замислено, но ако не ги нося, ще привличам прекалено много внимание. На капитана няма да му хареса. Но, госпожице, не разбирам защо. Той млъкна, очевидно прозрял, и наведе глава. О, ще видя какво мога да направя. И се отдалечи тичешком. Софи се усмихна и се върна към възела, с който се занимаваше. След не повече от 30 минути Каспър се върна с една конопена риза с къси ръкави и отворена яка, подобна на онези, които моряците обличаха, щом стигнат в топли води. Софи възкликна възхитена. Платът не беше прозрачен, а ризата беше достатъчно обемиста, за да скрива женствените й форми. Ти си истински спасител, Каспър, възкликна Софи. Нямам търпение да я облека и да попия малко от тази божествена слънчева светлина. На следващия ден и всеки ден след това Софи обличаше конопената риза, когато отиваше на палубата. Тъй като Крис нямаше възражения към новото й облекло, тя реши да махне шапката. Сплете черната си коса на една дълга плитка и я остави да се спуска по гърба й. Повечето дни тя се изтягаше по навитите въжета на палубата и дремеше на слънце. Крис имаше право. Английското време не можеше да се сравнява с неспиращата слънчева светлина и тропическите ветрове. Кожата на Софи започна да става златиста. Ако майка й беше жива, съзнаваше Софи, щеше да се ужаси. Щеше да я накара да стои вътре и да маже лицето и ръцете си с лимонов сок за избелване. Но тя не се притесняваше, че цветът на кожата е щял да я направи да изглежда непривлекателна. Имаше много време да се тревожи за това по време на обратния път до Англия. Изведнъж една сянка падна върху нея, закривайки слънцето. Кожата ти почернява. Трябва да се преместиш на сянка. Английските дами не бива да почерняват, не е красиво. Софи извърна очи към Крис.
протегна загорялата си от слънцето ръка. Нямах представа, че кожата ми ще загори толкова красиво. Този цвят дразни ли те? Много неща от тебе ме дразнят, но не искам да говоря за това. Мислех, че младата англичанки са научени да избягват слънцето. Трябва да носиш боне. Предполагам, че повечето жени пазят кожата си от слънцето, но аз не съм като повечето жени. Никога повече няма да мога да се радвам на тази топлина и смятам да се възползвам от нея, докато още имам възможност. Колдуел няма да те познае, ако потъмнееш. Чудесно! Нямам намерение изобщо да го виждам повече. Достатъчно възрастна съм, за да поема по собствен път живота. Как ще се издържаш? Получих добро образование. Мога да се наема за гувернантка. Устните на Крис се извиха. Дощя му се да се изсмее на глас, но се сдържа. Не можеше да си представи матрона от висшето общество, която да е наред със зрението и да наеме такава привлекателна девойка като Софи. Тя щеше да има големи трудности да опази добродетелта си от мъжете в семейството. Не знаеше защо тази мисъл го притеснява, освен дето Софи ставаше по-голям проблем, отколкото беше очаквал. Вместо да породи раздори сред екипажа, тя беше станала тяхна любимка. Какво ти е толкова забавно? Запита тя. Да не се съмняваш в интелигентността ми. В никакъв случай, отвърна той и промени темата. Ще видиш я майка след няколко дни. Очите й потърсиха лицето му. Не ми харесва мисълта веднага да се върна в Англия, без да видя нищо от острова. Още 3 или 4 седмици в морето ме ужасяват. Какво говориш, Софи? Не искаш ли да се върнеш в Англия? Разбира се, че искам, потвърди тя. Какво ще правя в Ямайка? Няма нищо, което да можеш да правиш в Ямайка, Софи. Вече ти казах, няма място за тебе в живота ми. Ти си моето минало, Ямайка е моето бъдеще. Отказвам да поема отговорността за тебе. Гняв се надигна дълбоко у нея. Тя скочи на крака, сложила ръце на кръста и се изправи срещу него. Ти никога не си поемал отговорност, нали, Крис? Вместо да приемеш нещата и да ги поправиш, ти избяга. Бягай колкото си искаш, все ми е едно. Забрави за мене. Много те бива в това. Извърна се рязко и се отдалечи. В мига, когато думите излязоха от устата й, тя разбра, че е направила ужасна грешка. Не се осмели да погледне назад, за да види дали избухването я ядосало Крис, докато слизаше по стълбата. Всичко, което искаше, беше да стигне до безопасността на каютата. Имаше само няколко момента в живота на Крис, когато беше оставил без думи, и това беше един от тях. Проклета да е Софи! Как смееше да си играе чувствата му? Именно тя го беше отхвърлила след дуела, който отне живота на Дезмънд. Знаеше ли Софи, че безстрашният негов кораб, когато беше избирала къде да се скрие? Каква беше истинската цел на бягството й? Да го измъчва? Още ли искаше да го накаже, задето беше убил Дезмънд? След всичките тези години? Капитане, добре ли сте? Да не се е случило нещо между вас и дамата? Случи се, преди много години, изфуча Крис. Софи гони богатство и обича да насъсква мъжете един срещу друг. Тя е отрова, дърк, изпратена на земята, за да ме измъчва. Вярваш или не, но някога, много отдавна, си мислех, че съм влюбен в нея. Блейн го изгледа любопитно. Какво стана? Помъчих се да я забравя и почти успях, докато тя не се появи на безстрашни. Има неща в живота ми, с които не се гордея, неща, които се случиха в безразсъдната ми младост. Софи е отговорна за най-трудните моменти, които някога съм преживявал. Ако госпожица Карлайл е всичко, което казвате, изненадан съм, че не я върнахте веднага в Англия. В смеха на Крис нямаше и капка веселост. Прекарах по-голямата част от тези 7 години в опити да забравя какво направих заради Софи. Казвах си, че тя не означава нищо за мене, че няма значение дали е на борда, но грешах. Не искате ли да поговорите за това? Крис тръгна към перилата и ги стисна така силно, че кокълчетата му побеляха. Заради нея убих невинен мъж, най-добрия си приятел, на пиянски дуел, който не биваше да се случва. Всичко беше глупава грешка, само това ще кажа. Казахте, че тя е в беда. Замислено изражение се настани на лицето на Крис, докато гледаше пенещата се вода край кораба. Бедата като че ли я следва навсякъде. Някога вярвах, че тя се интересува от мене, Дърк, но тя избра да се омъжи за приятеля ми Дезмънд. Какво ще правите сега?
Крис се извърна с побеляло от гняв лице. Ще направя точно това, което смятах да направя още в самото начало. Ще се сбогувам с тази жива беля и ще я кача на първия кораб, който отплава от Кингстън за Англия. София отчасти е отговорна за смъртта на приятеля ми. Никой никога няма да узнае колко виновен съм се чувствал, откакто Дезмонд умря в ръцете ми. Не трябва да бъдете толкова суров към себе си или към госпожица Карлайл. Тя трябва да е била много млада, когато сте се запознали. Не смалявай вината и за това нещастие, Дърк. Аз се промених умствено и емоционално, откакто тази непостоянна пакостница ме излъга за чувствата си. Накара ме да повярвам, че ме обича, а после престана да ми говори след дуела. Проклятие, Дърк, не исках да убивам Дезмонд. И двамата бяхме пияни. Това, което започна като приятелски спор, свърши с смъртта му. Още не мога да си простя, че убих най-добрия си приятел. Блейн изгледа загрижено приятеля си. Послушайте ме, капитане, престанете. Съветът ти е отбелязан и отхвърлен, отвърна Крис. Сега, ако ме извиниш, имам да поговоря за едни неща с дамата. Стягайки се за конфронтацията с Софи, Крис слезе по стълбата и спря за миг, за да събере самообладание, преди да влезе в каютата. Погледът му я откри веднага, още когато отвори вратата и влезе вътре. Тя седеше на един стол, изглеждайки дребна и уязвима. Но беззащитността й не смали гнева му. И ти си виновна за смъртта на Дезмонд наравно с мене, изрече той с тиха заплаха. Софи скочи на крака. Не аз го убих. Значи наистина ме обвиняваш. Единственото, в което те обвинявам, е, че избяга, когато имах нужда от тебе. Остави ме сама да се изправя пред скандала. Устата му се изпъна в тънка линия. Трябваше да те изхвърля в морето и да те оставя да плуваш до Лондон. Един човек умря заради тебе. Този човек беше мой приятел. Ти ни подведе и ни докара до там, че един дуел заради чувствата ти изглеждаше единственият начин да спечелим ръката ти. Светът се оттегли от лицето на Софи. Никога не съм искала нещата да завършат така трагично. Тогава защо държеше и двама ни в неизвестност? Защо ми казваше, че не съм ти безразличен? Бях на 17 години, Крис. Наслаждавах се на първия си сезон, макар да знаех, че скоро трябва да се омъжа за някого. Ти беше първият ми избор, но знаех, че нямаше начин да те имам. Семейството ми отчаяно се нуждаеше от пари. Ако е истина, защо не ми каза, че положението ми не ми позволява да се състезавам за ръката ти? Защо ми казваше, че ме обичаш? Софи отказа да срещне погледа му. Не се гордееше особено много с начина, по който беше излязла от ситуацията. Не беше искала да предизвиква дуел, само беше искала да има малко повече време с Крис, преди да се омъжи за Дезмонд. Смятах да ти кажа защо трябва да се омъжа за Дезмонд, но ти загуби търпение и взе нещата в свои ръце. Дуелът заради мене беше глупост. Защо изчезна след смъртта на Дезмонд? Осмели се да запита тя. Хващайки я за раменете, Крис я разтърси. Защо ли? Защото ти отказваше да говориш с мене след дуела. Гледаше ме с ужас и отвращение. Не ми остави друг избор, освен да изляза от живота ти. О, Крис, бях твърде зашеметена, за да говоря. И ужасно се тревожех да не би да те арестуват и да те хвърлят в затвора. Предполагам, не разбираш. Тя тъжно поклати глава. Междувременно, ти се справи добре, защо да ровим миналото? Крис се усмихна самодоволно. Съдейки от това, което знам сега за тебе, ти не си се справила добре. Не си омъжена и си в беда. Проклет да си. Ти ме остави сама пред лицето на скандала. Баща ми ме прати в провинцията и така и не чух от него или от Рейфърд какво стана в края на краищата. Двамата направиха живота ми ад. Не минаваше и ден, без да ми напомнят, че не съм изпълнила дълга си към семейството. Бракът с богат мъж вече не беше възможен за мене след скандала. Съжалявам да го чуя. Софи изфуча. Извинението му лъхаше на подигравка. Онзи Крис, когато някога беше познавала, от очарователен младеж се беше превърнал в безчувствен, циничен мъж. Тя беше оплакала загубата му, след като той беше излязъл от живота й. През всичките години го беше държала в мислите си. Макар да знаеше, че спорът с него подхранва пламъците на гнева му, не можеше да постъпи иначе. Крис я беше наранил. Заради него се оказа изгонена от обществото, презирана от собственото си семейство и отбягвана от приятелите. След смъртта на баща й Рейфърд беше станал нейн настойник и мъчител.
Какво би казал Крис, ако знаеше, че Рей се беше опитал да продаде невинността й, за да си плати комърджийските дългове? Това, реши тя, беше нещо, което никога нямаше да каже на Крис. Той може би щеше да й се присмее и да й каже, че точно това си е заслужила. Не съм толкова безсърдечен, колкото ме мислиш, каза Крис. Обещах ти, че ще те върна в Англия и ще го направя, но след това ще се справяш сама. Жени като тебе винаги си падат на краката. Смутеното изражение показваше колко са я наранили думите му. Тъкмо тя трябваше да бъде по-сърдитата, тя беше изгубила най-много репутацията си и мъжа, който би могъл да помогне на семейството и да се отърве от беднотията. Пръстите на Крис стиснаха раменете й. Господи, колко беше красива! 7-те години не бяха отнели от красотата й. Той си спомни колко я беше обичал, как отчаяно искаше да я направи своя, въпреки че нямаше пари. Само ако тя можеше да го изчака, докато баба му почине и му остави наследство. Но не беше имала търпение да се здобие титла, за да го чака. Софи се опита да се освободи от ръцете му. Той отказа да я пусне. Раменете й трепнаха, мълчанието й казваше повече от всякакви думи. Той осъзна, че я е наранил и нямаше представа как да поправи това или дори дали иска да го направи. Искаше да я разтърси и в същото време да я целуне, второто надделя. Дръпна я грубо към себе си. Свеждайки глава, плени устата й. Целувката му не беше нежна, не беше и искал да бъде такава. Продължи да я целува, докато тя не омекна в ръцете му. Тогава я отстрани от себе си със смаяно изражение. Не, няма да позволя отново да ме изкушаваш. Трябваше да я отдели от себе си. Вече не искаше да знае каква беда я е докарала на кораба му или каква опасност я застрашава, когато се върне в Англия. Никога. Той протегна ръка. Не искам да го чувам. Желанието ти ще бъде изпълнено. Ще се премести от тази каюта до края на пътуването. Няма да те занимавам с присъствието си. Ще пратя Каспар да пренесе нещата ми. В последните дни от пътуването Софи се чувстваше самотна и изолирана. Криси липсваше в много отношения. Дори екипажът трябва да беше заподозрял, че нещо не е наред помежду им, защото започнаха да я избягват. Мейпс рядко отделяше време да я забавлява с триковете и връзване на възли и макар че господин Блейн и хвърляше съчувствени погледи, вече не я търсеше, за да си говорят. Добросърдечният Каспар още се грижеше за нуждите и не се отнасяше по-различно към нея. Тя почти не виждаше Крис, защото той се държеше на разстояние и внимаваше да не я поглежда в очите. Няколко дни след експлозивния й разговор с Крис Каспар се втурна в каютата, за да й каже, че са видали земя. Софи побърза да излезе на палубата, засланяйки очите си от заслепяващата слънчева светлина, докато оглеждаше хоризонта. Тогава я видя, изумрудено-зелен накит, огрян от слънцето под безоблачно-синьо небе. Над сушата се издигаше горист планински хребет. Софи вдигна лице към слънцето, нямайки търпение да стъпи на твърда земя и да изследва острова. Надяваше се да не е необходимо да тръгне веднага обратно за Англия, защото Ямайка я заинтригува. Искаше да разгледа острова, преди да се върне у дома към едно несигурно бъдеще. Госпожице, капитанът каза, че ще пристанем в Кингстън утре сутрин. Софи се усмихна на Каспар. Това момче щеше да й липсва. Предполагам, ще останеш на борда с господин Блейн, когато безстрашни напусне Кингстън. О, не госпожице, никога няма да изоставя капитана. Двамата сме неразделни. Ще отида с него в Сънсет Хил. Сънсет Хил. Да, госпожице, това е името на неговата плантация. Още не съм я виждал, но щом му харесва на капитана, ще ми хареса и на мене. Софи обърна поглед към зеления остров, който се издигаше величествено от морето. Сънсет Хил, хълмът на залеза, помисли тя, повтаряйки безмълвно името. Мислено видя великолепно имение, кацнало на върха на един хълм. Видя се да седи на верандата, да пие хладна напитка и да наблюдава как слънцето полека потъва в океана. Едва не се засмя на глас. Тази приятна мечта никога нямаше да се осъществи. Тя най-вероятно щеше да завърши живота си отхвърлена от обществото, бележейки отминаващите години с заниманията на гувернантка. За малко да забравя, госпожице, изрече Каспар, прогонвайки невъзможните й мечти. Капитанът каза, че трябва да останете на безстрашни, докато не уреди къде да отседнете на брега.
Тя кимна и отново насочи вниманието си към острова, опитвайки се да извика пред мисления си взор приятните картини на един живот, който никога нямаше да бъде нейн. Софи спа малко тази нощ, вълнуваше се заради слизането на брега. Малко преди зазоряване чу шумове, които сочеха, че корабът е стигнал предназначението си и се готви да пристане. Тъй като не можеше отново да заспи, тя стана, за да наблюдава приставането през илюминатора. Каспар дойде малко след това, носейки за закуска малко хляб, сирене и чай. «Кога ще може да се слиза на брега?» запита Софи. Капитанът слезе скоро след като корабът пристана, отвърна момчето. «Щом екипажът разтовари стоките, всички ще слязат. Но безстрашни няма да остане дълго в пристанището. Трябва да замине в други ден за Чарлстън в Америка, да закара там ром и захар. Трябва да вървя, госпожице. Имат нужда от мене на палубата». Софи беше твърде развълнувана, за да седне да закусва. Вместо това тя последва Каспар по стълбата и излезе на палубата. Първият поглед към пристанището на Кингстън щеше да се запечата завинаги в паметта й. Мъже с черна кожа, лъщяща от пот, вършеха всякакви дейности. Жени, отличаващи се по оттенъка на кожата си, се разхождаха по улиците с яркоцветните си дрехи и тюрбани. Тя зърна и бели мъже и жени по претъпканите улици, облечени в типични английски дрехи. Отвъд пристана, сгушен в полите на пищни зелени хълмове под ярко синьо небе, лежеше градът Кингстън. Софи не можеше да се насити на непознатите гледки и звуци. Очите й поглъщаха цветовете и широтата на пристанището, ушите й се вслушваха напрегнато във виковете на морските птици и на певите на робите. Тя остана дълго до перилата, вкусвайки гледките и звуците, като се питаше какво ли ще е да живее в такъв тропически рай като Ямайка. «Уредих връщането ти в Англия». Крис стоеше до нея. Не го беше чула да се приближава. «Уредил си. Какво си уредил?» «Ще останеш в странноприемницата Кралски герб, докато пристигне утринна звезда. Трябва да дойде след около една седмица. Ще остане два дни в пристанището, за да натовари стоки и ще се върне в Англия. Платих ти билета. Бутна в ръцете и голям пакет. Купих ти дрехи, за да не предизвикаш скандал, когато отидеш в странноприемницата. Слез долу да се преоблечеш. Ще те чакам тук». Софи притисна пакета до гърдите си. «Крис, съжалявам за всичко случило се. Моля те, повярвай ми, никога не съм имала намерение отново да се намесвам в живота ти». Без да дочака отговор, тя се извърна и се отдалечи. Крис я гледаше как се скрива, слизайки по стълбата. Противоречиви емоции се бореха у него. Не беше искал да я види отново. Никога. Тя принадлежеше на миналото, което му се искаше да забрави. Щом се сбогуваше с нея днес, никога повече нямаше да я види. Това беше за добро, реши той. Вината му не оставяше никакво място за Софи в неговия живот. Докато не успееше да прости на себе си, не можеше да прости и на нея. Срещата им беше шега, обратна съдбата. Както беше научил много отдавна, съдбата беше жестока любовница. 5. В момента, когато Крис видя Софи в едната от двете рокли, който й беше купил, разбра, че е направил добър избор. Тя изглеждаше изключително красива в жълтата му селинена рокля с къси бухнали ръкави, скромно деколте и прилепнала в талията. Изведнъж се намръщи, като видя, че цветът подчертава загорялата и от слънцето кожа. Не биваше да й позволява да стои толкова много време на слънце. Беше виждал квартерони в Ню Орлинс, които имаха по-светла кожа от нейната. «Ще ти оставя пари да си купиш боне и чадър», каза той. «Рядко ми се случва да купувам женски дрехи, затова може би ще имаш нужда от някои лични неща, за които не съм се сетил. Можеш да намериш всичко, от което имаш нужда, на пазара в Кингстън. Ако си готова, ще те придружа до странноприемницата и ще те настъня». Софи притисна до гърдите си пакета с другата рокля, която Крис и беше купил. «Готова съм. Ти беше повече от щедър, като се има предвид всичко, което се случи между нас». Той я изгледа за един дълъг, напрегнат момент и извърна очи. «Не те мразя, Софи. Предполагам, че никога не съм те мразил, въпреки че се опитвах да се самоубеждавам в противното. Желая ти успех в бъдещите ти начинания, стига да не ме включват. Вече ми причини достатъчно мъка в живота». От начина, по който тя изправи рамене, Крис би могъл да заключи, че я е наранил. Отново. За съжаление, не можеше да постъпи иначе.
Тя щеше да му докара повече проблеми, отколкото беше готов да приеме, ако и позволеше да се промъкне под кожата му и в сърцето му. Съзнавайки, че тя чака, Крис махна към дъската за слизане. След тебе. Последва я по дъската, измъчван от вина и питайки се защо. Не че и дължеше нещо. Насам, каза той, когато слязоха на кея. Странно, приемницата е близо до пристанището. Как се казват онези планини, които се издигат над града? Запита Софи. Сините планини. Мароните са се заселили там. Какво представляват мароните? Не какво, а кои. Те са избягали роби, които са си устроили независими общности в планинската вътрешност на острова. Освен тях има още около 10 000 свободни цветнокожи в Ямайка. Цялото население се състои от 30 000 бели господари и 300 000 роби. Това положение не е добро. В миналото е имало и много въстания в Ямайка. Милицията не може да предотврати въстанията въпреки всичките опити в последните години. Какъв ужас! Възкликна Софи. Хората не бива да бъдат заробвани. Британското правителство не може ли да направи нещо, за да премахне това положение? Крис се изсмя безрадостно. Робството още е законно в повечето части на света. Но брат ми се присъедини към една група в камарата на лордовете, която иска да прокара закон за забрана на робството. Докато вървяха по Кинг Стрит, главната улица на града, Софи възклицаваше пред чудесата, които й се откриваха. Каква е тази сграда? Запита тя, сочейки една голяма украсена постройка. Това е черквата Сейнт Томас, една от най-старите сгради в Кингстън. В града има много красиви къщи, в повечето живеят британски плантатори или роботърговци. Кингстън е спирка за робите, пристигащи от Африка. Софи потръпна и насочи мислите си другаде, към гледките, звуците и ароматите на този тропически рай. Мирисът на сочна растителност, сагови палми, гигантски папрати и диви орхидеи нападаше сетивата й. Следобедният въздух беше горещ и влажен, наситен с непознати аромати на зрели банани и риба, на печива, които ги примамваха от пекарната, която току-що бяха отминали. Софи спря за миг да погледа една жена и кожа с цвят на кафе. Тя носеше ярко цветно парче плат, увито около тялото й, и балансираше една кошница на главата си. Голо момченце и кафява кожа ситнеше по петите й. Софи беше толкова погълната от случващото се около нея, че не забеляза кога са стигнали в странноприемницата кралски герб, докато Крис не изрече. Пристигнахме. Тя вдигна очи към правоъгълната двоетажна сграда. Табелата гласеше, че това е странноприемница кралски герб. Това е най-доброто, което Кингстън може да предложи, поясни Крис, въвеждайки я вътре. Макар да не е на висотата на лондонските стандарти, само е това разполагаме. А, капитан Радклиф, добре дошли. Стаята, която наехте, е готова. Благодаря, Ладлоу. Това е госпожица Карлайл. Тя ще остане тук, докато утринна звезда не отплава. Ладлоу се вгледа в Софи с присвита очи. Госпожица Карлайл англичанка ли е? Не ми казахте това. Изглежда като испанка или? Сигурен ли сте, че не е? Крис замря. Уверявам ви, Ладлоу, госпожица Карлайл произхожда от порядъчно английско семейство. Брат я виконт. Софи нямаше представа защо ханджията я гледа така странно. Дали не беше заради това, че нямаше боне и ръкавици? Правилата на доброто общество спазваха ли се стриктно и в Ямайка? Щом казвате, капитане? Не искам неприятности, възрази Ладлоу. Подаде на Крис ключа за стаята на Софи. Номер 5, нагоре по стълбите и по коридора вляво. Крис подаде ключа на Софи. Очаквам госпожица Карлайл да бъде третирана като дама, каквато е, Ладлоу. Плащам ви добре, за да се грижите за нуждите й, докато не се качи на борда на утринна звезда. Както желаете, капитане, изсумтя Ладлоу. Очаквам го от вас, отвърна Крис, тръгвайки заедно с Софи към стълбите. Тя го загледа как бръква в джоба си, изважда пакет с документи и тежка кесия и ги подава. Ще имаш нужда от тези документи на борда на утринна звезда. Той пристига след няколко дни. В кесията има златни монети. Те са твои, за да си купиш всичко, което смяташ за необходимо, добави той. Можеш да се храниш в гостилницата долу или в стаята си, както решиш. Крис, аз. Той вдигна ръка. Спри, Софи, не казвай нищо. Нищо не ми дължиш. Сбогуваме се. Желая ти всичко хубаво. Сигурен съм,
че Колдуел ще ти прости, задето си избягала. Каквато и да е бедата, в която си изпаднала, не може да е чак толкова зле. Тя не каза нищо. Ако проговореше, страхуваше се, че треперенето на гласа й ще издаде вътрешния й смут. Как можеше Крис толкова лесно да си измие ръцете? Като че ли затрудненията й не го интересуваха. Тя беше нищо за него, той и го беше казал съвсем ясно. Крис я изгледа втренчено за един дълъг, напрегнат момент. Тя го зачака да каже нещо, но той остана ням, с неразгадаемо изражение, с непроницаем поглед. Проклета да си, изсъска той, обърна се рязко и се отдалечи. Тя изтри една сълза от ъгълчето на окото си, гледайки как Крис излиза завинаги от живота й. Не съжаляваше, че го е срещнала отново след 7 години. Седмиците на борда на безстрашни ги бяха събрали неочаквано и тя никога нямаше да забрави времето, което бяха прекарали заедно. Без да знае, той и беше дал средство да избяга от несигурната съдба, която я чакаше в Лондон. С парите, които и беше дал, тя би могла да започне нов живот. Крис беше платил пансиона и тя нямаше нужда от нищо друго, нито от боне, нито от чадър. Щеше да запази златните монети и ги използва, за да живее свободна от влиянието на Рейфърд. Тя влезе в стаята си. Беше малка, но чиста, чершафите изглеждаха нови. Едва беше затворила вратата зад себе си, когато чу дискретно почукване. Отвори вратата и видя пред себе си една красива, млада тъмноока цветнокожа жена. Беше облечена в нещо, ярко, което не можеше да се нарече точно рокля. Господарят Лъдлоу ме изпрати да разопаковам багажа ви, господарке, изрече тя с напевен глас, който прозвуча приятно за ухото на Софи. Нямам много багаж, само роклята, която нося, и другата, отвърна Софи. Погледът на жената намери пакета, който Софи беше оставила на леглото. Мога да ви изгладя роклята, господарке. Как се казваш? Катила. Софи се вгледа в тъмното лице на жената. Откъде си, Катина? От Африка, господарке. Бях отвлечена заедно с моите родители и дойдохме тук с робски кораб. Ти си робиня. Съжалявам, Катина. Жената я изгледа странно, като че ли изненадана от състраданието й. Господарят ми освободи мене и семейството ми малко преди да умре преди 2 години, обясни тя. Сега съм свободна цветнокожа жена. Тя извади роклята от пакета и я разгъна. Ще взема роклята ви, господарке. Благодаря, Катина. Тъй като имаше много време, Софи реши да се погледа наоколо. Колкото и да не й харесваше мисълта да харчи от скъпоценните си пари, трябваше да си купи гребени фуркети. Господин Лъдлоу я насочи към пазара, където се продаваше почти всичко. Тя купи един костен гребен и няколко фуркета и продължи нататък. Стигна до източните граници на града и откри крепостта, обитавана по-настоящем от британски отряди. Научи от един войник, че крепостта се нарича Рокфорд и е била построена в края на 17 век. На Дюк Стрийт огледа почтително сградата на генералния щаб, архитектурен шедьовър и седалище на правителството. Искаше и се да продължи разходката, но тъмните облаци, които се събираха над главата й, пресякоха безцелното й бродене. Освен това, нямаше нужда да разгледа всичко за един ден. Според Крис имаше още няколко дни, преди да пристигне утринна звезда. Имаше достатъчно време за разглеждане. Тази вечер се нахрани сама в стаята си. Не се чувстваше удобно да вечеря сама в трапезарията долу, затова помоли господин Лъдлоу да каже да й донесат вечерята в стаята. Този ден постави началото на модела, който трая до пристигането на утринна звезда след 8 дни. Софи случайно разглеждаше магазините по кея, когато зърна как корабът влиза в пристанището. Беше спряла да го погледа, когато една внезапна мисъл се появи в главата й. Харесваше и това, което беше видяла от Ямайка до сега, и не й се искаше да се връща в Англия. Побърза към странноприемницата, планирайки бъдещето си в Ямайка, докато вървеше. Но трябваше да поговори с господин Лъдлоу, преди да вземе решение. Не трябва да ходите навън без боне, госпожице Карлайл, укори я ханджията, когато тя се върна в странноприемницата. Изглеждате като... Е, няма значение, скоро ще се върнете в Англия. Току-що чух, че утринна звезда е пристигнал. Питах се, господин Лъдлоу, за английските семейства, живеещи в Ямайка. Има ли тук семейства с малки деца? Много са. Защо питате? Чували ли сте някой от тях да искат да наемат английска гувернантка? Аз съм добре образована и се влюбих в острова.
Бих искала да остана, ако има подходящо място за мене. Ледлоу поглади брадичката си. Нека да помисля. Веднага мога да назова 3-4 семейства, които живеят наблизо и биха се зарадвали на шанса да наемат английска гувернантка за децата си. Говорихте ли с капитан Радклиф за това? Устата на Софи се изпъна в права линия. Това, което правя, не е негова работа. Ако можете да ме свържете с тези семейства, ще ви бъда вечно благодарна. Ами утринна звезда. Няма да стои дълго в пристанището. Разбрах, че тук редовно пристигат кораби. Ако няма свободно място, винаги мога да си намеря място на друг кораб. Добре, предполагам, че няма да навреди, пък и ще направя някому услуга. Вие наистина изглеждате достатъчно опитна въпреки по-скоро. Мургавата кожа. Софи погледна към загорелите си ръце. Знаеше, че лицето й има същия златист оттенък, защото се беше оглеждала в огледалото. Страхувам се, че небрежно се излагах на слънце. Горещите слънчеви дни са част от магията на острова. Всичко, което видях тук, ме омагьосва. Ледлоу се доближи до нея. Не се лъжете, госпожице. Нещата не са такива, каквито изглеждат. Положението на робите всеки момент може да породи ужасен сблъсък. Ще бъде добре да се върнете в Англия, докато имате възможност. Ще рискувам, отвърна тя. Много добре, ще съобщя за вас на някои познати семейства. Сигурен съм, че ще се намери място за вас. Но капитан Радклиф плати пансиона ви само до заминаването на кораба. Можете ли да си позволите да останете, докато си намерите работа? Имам пари, увери го Софи, разчитайки, че скоро ще намери работа. Не искаше да търси помощта на Крис, ако планът ти пропаднеше. Много добре, госпожице Карлайл, ще се постарая да ви помогна. Софи излезе от странноприемницата в ликуващо настроение и побърза към агенцията за корабни билети, където представи билета си и помоли да й го платят. След малко мърморене агентът й върна цялата стойност на билета. Първото, което тя направи, след като излезе от агенцията, беше да посети пазара, за да си купи чантичка, където да държи парите си, боне с широка периферия, чадър и рукавици. Ако искаше да стане гувернантка, трябваше да изглежда като дама. Колкото до загорялата й кожа, това не я тревожеше, защото знаеше, че времето ще избледнее. Когато се върна в странноприемницата, тя забеляза хора, прииждащи от към пристанището, следвани от прислужници, които носеха багажите им. Някои отиваха към странноприемницата. Тя не им обърна особено много внимание, докато се качваше към стаята си. Бъдещето изглеждаше много светло за първи път от много време насам. Ако искаше да започне нов живот, това би могло да стане на място, достатъчно отдалечено от Рейфърт и злокобните му машинации. Въпреки че беше зает от Зорина Здрач, Крис все още намираше време да мисли за Софи. Беше започнал да се пита дали изпращането и обратно в Англия, без да разбере от какво или от кого се страхува тя, е било най-уместното. Нещо или някой я беше накарал да побегне в нощта дори без наметка, за да се защити от стихиите и без пукната пара в джоба. В повече от един случай, откакто беше пристигнал в Сънсет Хил, той едва не беше пратил по дяволите всякаква предпазливост, за да се втурне обратно в Кингстън да види как е Софи. Но точно когато се приготвеше да тръгне, все изникваше нещо непредвидено, което да го спре. Тъй като отскоро беше собственик на плантация, Крис имаше много да учи и много проблеми, които да решава. Беше загубен без надзирателя си Мандо. Днес един от съседите му, лорд Умбли, се беше отбил на път към дома си от Кингстън, за да му каже, че утринна звезда е пристигнал и ще замине след 2 дни. Крис искаше да го пита дали не е видял Софи в града, но сподави импулса си. С напредването на деня трябваше да се въздържа едва ли не на сила, за да не изтича до Кингстън и да види Софи за последен път, преди завинаги да изчезне от живота му. Няколко дни след планираното заминаване на утринна звезда възникна проблем, свързан с документите за собственост на Сънсет Хил, който налагаше отиване до Кингстън и посещение в генералния щаб. Взел със себе си списък с неща, които трябваше да купи на местния пазар, Крис замина от Сънсет Хил заедно с Мандо, който караше фургон след коня му. Загрижена за мястото на гувернантка, което се надяваше да получи, Софи заговори господин Ледлоу няколко дни след като утринна звезда замина без нея. Получихте ли известие от някои потенциални работодатели, господин Ледлоу?
Много ми се иска възможно най-скоро да започна работа като гувернантка. Да, госпожице Карлайл. Отговорите на две от запитванията му дойдоха днес сутринта. Лорд Кастър и господин Хъмбард се интересуват, но не могат да дойдат веднага да се срещнат с вас заради наложителни домашни ангажименти. Колко време според вас ще трябва да чакам? Няма да е много, както подозирам. Английските гувернантки са много търсени в Ямайка. Благодаря ви, господин Лъдлоу, ценя помощта ви. Денят е толкова приятен, че мисля да се поразходя. Не забравяте бонето, госпожице Карлайл, напомни и ханджията. Не мисля, че разбирате колко е важно да пазите светлата си кожа от слънцето. Ако капитан Радклиф не ми беше казал, че сте от английски произход, щях да помисля, че... И той вдигна рамене. Послушайте ме, госпожице Карлайл, толкова силен загар като вашия не е препоръчителен. Софи кимна тържествено, но за нищо на света не можеше да си представи защо някой ще се тревожи за цвета на кожата и с изключение на майка й, а тази добра жена отдавна лежеше в гроба. Въпреки това обаче тя се върна в стаята си, за да си вземе бонето, преди да излезе от странноприемницата. На излизане се сблъска с един набит мъж, който тък му влизаше. Мъжът свали шапка и се поклони дълбоко. Извинете непохватността ми, госпожо. О, не, аз съм виновна, господине. Когато Софи се опита да го заобиколи, мъжът я хвана над лакътя и я обърна към себе си. Ти? Ахна той. Я виж ти, това наистина е щастливият ми ден. Не знам как си стигнала до тук, но справедливостта най-накрая ще възтържествува. Колдуел ме излъга с 500 лири, а ти ми причини големи неприятности, да не споменаваме болките. Още нося белега от нападението ти. Зашеметена и неспособна да изрече една дума, Софи се опита да се изтръгне от желязната хватка на сър Оскар. Съдбата още заговорничеше срещу нея. Как иначе да си обясни присъствието на сър Оскар в Ямайка? Откъде беше научил къде е тя? Беше ли я последвал през морето? Какво ще кажеш, Софи? Пуснете ме веднага. Ти ми принадлежиш. Платих скъпо за тебе и няма пак да ми избягаш. Хората започнаха да ги зяпат. Господин Лъдлоу дотича с загрижено лице, за да види кой вдига този шум. Има ли някакъв проблем, госпожице Карлайл? Запита той тревожно. Да, отвърна тя. Този грубиян ми досажда. Лъдлоу погледна към сър Оскар. О, това сте вие, сър Оскар. Добре дошъл отново в Ямайка. Липсвахте ни. Познавате ли този човек? Запита Софи, не можейки да повярва, че това се случва с нея. Ако Рейфърд сега беше тук, с удоволствие щеше да го убие. Разбира се. Сър Оскар притежава една от най-големите плантации на острова. Беше на гости в Англия и се върна наскоро сутрин на Звезда. Софи искаше да се ощипе, за да се убеди, че не сънува. Ако това беше истина, беше по-лошо и от най-лошия и досегашен кошмар. Познавате ли тази жена, Лъдлоу? Запита сър Оскар. Да. Госпожица Карлайл търси място като гувернантка. Аз й помагам в търсенето. Сър Оскар се загледа напрегнато в лицето на Софи. С пресметливо изражение в очите погледът му се плъзна по голите й ръце, преди да се върне внезапно към лицето. Злобната му усмивка я предупреди, че е намислил нещо лошо. Следващите му думи бяха доказателството. Страхувам се, че моята робиня е заблудила всички ви с добрите си обноски и дикция. Купих я малко преди да отпътувам за Англия. Тя е родена на остров Барбадос от бял баща и майка робиня. Баща й беше много привързан към нея и е дал добро образование. Лъже! Извика Софи. Не го слушайте, господин Лъдлоу. Кълна се, че не съм онази, за която ме представя. Лъдлоу като че ли се разкъсваше. Сър Оскар беше важен жител на острова и не беше добра идея да му се противоречи. Освен това Лъдлоу беше виждал много роби с кожа, по-светла от тази на госпожица Карлайл. Капитан Радклиф и на Естая, обади се ханджията. Тя пристигна тук на борда на безстрашни и трябваше да замине с утринна звезда. Утринна звезда вече отпътува, нали? Защо не е заминала? Надяваше се да си намери място като гувернантка, каза Лъдлоу. Това е нелепо, изфуча Софи. Аз съм Софи Карлайл, брат ми е виконт Колдуел. Можеш ли да го докажеш? Възрази сър Оскар. Можете ли да докажете, че не съм? Изсъска тя в отговор. Разбира се, че мога, Селена. Имам документи, които доказват, че съм те купил от наследника на лорд Тайлър Уилфорд.
Не се казвам Селена. Аз съм Софи Карлайл. Лъжете. Моля ви, извикайте властите. Госпожице Кар. Селена, ако сър Оскар казва, че си негова собственост, не виждам причина да го опровергавам, каза Лъдлоу. Хайде, Селена, изкомандва сър Оскар с тържествуваща усмивка. Много лошо беше от твоя страна да се възползваш от отсъствието ми, за да избягаш и да се правиш на някоя, която не си. Господин Лъдлоу, помогнете ми. Изпратете да повикат капитан Радклиф. Той ще ви каже истината. Не си правете труда, Лъдлоу, посъветва го сър Оскар. Сигурен съм, че е измамила капитана точно като вас с превзетите си приказки и маниери. Тя е хитро момиче. О, не, грешите, господарю. Господарката Карлайл е точно това, което казва, че е. Софи изпрати благодарна усмивка към Катина, единственият човек, който се осмели да й дойде на помощ. Мълчи, момиче, не знаеш какво говориш, изръмжа сър Оскар. Но вие не сте я виждали като мене, възрази Катина. Кожата й. Обръщайки се към Катина, сър Оскар я зашлеви и тя падна на пода. Никой не се интересува от мнението ти, момиче. Лъдлоу, вразумете рубинята си. Катина, ако продължиш да се месиш, ще си загубиш работата, предупреди я Лъдлоу. Тя е моя наемница, обясни той на сър Оскар. Катина е свободна цветнокожа. Все ми е едно каква е. Ако се бърка в моите работи, ще повдигна обвинение срещу нея. Катина стана от пода и се приближи към Софи. Какво мога да направя за вас, господарке? Пурпурният цвят на мястото, където беше попаднал ударът на сър Оскар, даде ясен знак на Софи, че момичето само ще си навлече още неприятности, ако продължи да я защитава. А Софи не искаше да допусне такова нещо. Нищо, Катина. Мога да се погрижа за себе си. Благодаря ти, че се обади в моя защита, но се страхувам, че това само ще ти навреди. Катина се дръпна, видимо разстроена. Сър Оскар задърпа Софи да излезе от странноприемницата. Идвай, Селена, каретата ми чака отвън. Ако се държиш прилично, няма да те накажа. Колкото и да се дърпаше Софи, не можа да се спаси. Сър Оскар махна с ръка на робите, които чакаха до каретата му, за да му помогнат да я напъха вътре. Не, моля ви, аз съм англичанка. Сър Оскар лъже. Не съм негова собственост. Не му позволявайте да ме отведе. Молбата й се натъкна на гробно мълчание. Борбата й не даде резултат и каретата й строполи по улицата, сякаш запътила се към ада. Или нещо подобно, както допускаше Софи, защото където и да живееше сър Оскар, беше наистина адът. Някак си, по някакъв начин трябваше да съобщи на Крис. Той сигурно нямаше да допусне тази пародия, нали? Моля те, господи, не позволявай Крис да ме изостави. Крис свърши работата си в генералния щаб и се готвеше да се върне у дома в Сънсет Хил. Мандо, който караше фургона и току-що купените припаси, вече беше заминал нататък. Докато Крис яздеше по Дюк Стрит, дяволът у него го накара да свърне към кралски герб. Въпреки решението си да не се интересува повече от Софи, той искаше да се увери, че се е качила на борда на утринна звезда, както беше планирано, и че престоят и в Кингстън е минал без произшествия. Слезе от коня пред кралски герб и влезе вътре. Изненада се, когато една прислужница изтича към него и се хвърли в краката му. Капитане, сър, помогнете й. Той я отведе, нямаше нищо, което да мога да направя. Очите на Крис се взряха в шоколадова кафявите очи на жената и сърцето му падна в петите. Молбата й можеше да се отнася само до Софи. Проклятие! В какви неприятности се беше забъркала пък сега? Как се казваш? Катина, господине. Той я накара да се изправи. Кажи ми какво се е случило, Катина. Сър Оскар дойде и отведе господарката Карлайл. Каза, че била негова рубиня. Кажете им, че не е вярно, капитане. Катина, помислих, че съм те освободил. Защо притесняваш капитан Радклиф? Не ме притеснява, Лъдлоу. Какво е станало тук? Нещо случило ли се е на госпожица Карлайл? Ах, милорд, страхувам се, че сме били подведени от тази измамница. В действителност тя е рубиня на име Селена и принадлежи на сър Оскар Ригби. Знам, че ви идва като шок, но... Глупак! Извика Крис. Как можете да бъдете толкова лековерен? Признавам, че госпожица Карлайл трябваше да пази кожата си от тропическото слънце, но тя е наистина англичанка, макар и глупава. Познавам нея и семейството й от много години.
Ладлоу позеленя. Боже господи, ако това, което казвате, е вярно, съм и навредил невероятно много. Крис махна рязко с ръка. Не е сега моментът за съжаления. Макар че не познавам Риби лично, знам, че плантацията му е на север от моята. Преди колко дни я отведе. Крис беше чувал много за жестокостта на Риби към неговите роби и особено към робините. Ако беше наранил Софи или я беше подложил на жестокостите си, закле се да го убие. Ами те заминаха и каретата на сър Оскар преди един час, не повече. Крис се изненада. Беше предположил, че причината, поради която Софи не се е качила на утринна звезда, е отвличането й от Риби. Но госпожица Карлайл трябваше да замине с утринна звезда. Не искаше да се връща в Англия. Каза, че се влюбила в Ямайка. Надяваше се да си намери място като гувернантка в някое английско семейство. Софи нямаше нужда да се връща в Англия, за да си търси белята, помисли Крис, белята я беше намерила. Извръщайки се рязко, той излезе от странноприемницата. Ако искаше да пресрещне Риби, преди да е стигнал до плантацията си, нямаше никакво време за губене. Софи се свиваше въгъла на каретата на сър Оскар, злобната му усмивка превръщаше вътрешностите й в жиле. От всички кораби, където би могла да се скрие, защо беше избрала точно този, който пътуваше за Ямайка? Макар да си спомняше, че Рейфърти беше казал, че сър Оскар притежава плантация в Западна Индия, не беше споменавал Ямайка. Какъв жесток обрат на съдбата! Изведнъж сър Оскар се засмя, не особено успокояващ звук. Хубавото идва при този, който чака. Ти си последният човек, когато бих очаквал да видя на Ямайка, но все пак гледката е добре дошла. Небрежността, която си допуснала, че си оставила кожата си да почернее, подейства в моя полза. Не ми беше трудно да убедя Ладлоу, че си избягала Рубиня. Той смъкна бонето и прокара ръце през гъстата и черна коса. Тя се дръпна. Не ме докосвайте. Ще направя нещо много повече от това, да те докосвам, Софи. Ще те прикова към леглото си и ще те държа там, докато не ти се наситя. Той посегна и я притегли към себе си. Софи извика, когато той стисна главата из дебелите си ръце и се опита да я целуне. Силата му, далеч надвишаваща нейната, я надви. Но Софи не беше готова да стане негова жертва. Затискайки устната му между зъбите си, тя я захапа здраво. Сър Оскар издаде бълбукащ звук дълбоко в гърлото си и я отметна назад. Кучка! Ще си платиш за това. Вдига ръка, като че ли с намерението да я удари. Но преди да нанесе удара, каретата спря рязко и вратата се отвори. Риби се озова издърпан навън и бутнат грубо на земята. Софи нададе радостен вик. Крис, слава богу!